Здравейте, вие сте с поредния епизод на Срък човекът с Георги Ненов, подкастът, който всеки вторник ви разказва истории, които вдъхновяват. Днешният ми гост е Александър Дурчев, основател и изпълнителен директор на All Channels Communication Group. Съосновател на най-смелата крав в на България Кохонес и преподавател в Американския университет в град и в Софийския университет. Член е на борда на директорите на Международната организация на комуникационните консултанти, представлявайки БАПРА което също е член на борда, изобщо няма да започвам дългия списък с образователните му квалификации. А, защото искам част по-скоро самият Сашо да ни преведе през своята свръхчовешка история. Преди да преминем към интервюто, искам да благодаря на партньорите на подкаста, с чиято помощ той достига до вас всеки вторник. Телос International е иноватор, който създава и предоставя следващото поколение дигитални решения на редица световни брандове в областта на обслужването на клиенти. С над 3500 служители в София и Пулдив, Компанията предлага възможност за дистанционна работа, гъвкаво работно време и проекти в сферата на бързо развиващите технологии, видеоигрите, социалните мрежи, финансови услуги и финтек, туризъм и много други. Даваме там, където живеем е част от философията на компанията. Всяка година общественият борт на Телас International Europe в България дарява 100 000 щатски долара на неправителствени организации за реализиране на социално значими проекти. Дни на подкрепа е доброволческата инициатива, в която вземат участие стотици служители в подкрепа на различни благородни каузи. Кариерно развитие, широк спектър от обучение и над 40 социални предобивки са само част от предложението на TELUS International. Разбери повече и кандидатства и на telusbg.com. Интервютата за работа се извършват изцяло дистанционно и от комфорта на дома ти. Успех! огромни благодарности и за нашите партньори от Dynafos, които ни осигуряват прекрасната техника, с която записваме аудио и видео епизодите на Свръхчовекът в последните няколко месеца. Те са световно известна търговска марка за професионално студийно оборудване, произведено по високи стандарти за качество и съобразено с най-новите тенденции в тази област. Предлагат специализирани решения за фотография, видео и кино. Понякога обратната връзка е буквално под носа ни. Ето какво ми написа Яница, която е основният отговорник за уебсайта на Сръхчовек. Здравей, Георги! Искам да ти споделя моята обратна връзка за Storytel и по-специално за детските аудиокниги. Майка съм на две момчета, на 4 и на 8 години. Откакто ползвам услугата, всяка вечер им пускам аудиокнижка преди сън. Те очакват този момент с нетърпение и вече обожават аудиокнигите. Могат да прекарат цял час в слушане, завити под топлата завивка, което от своя страна улеснява и самия процес на заспиване. Искам да ти благодаря сърдечно на теб и на Storytel, защото благодарение на вас децата ми неусетно се пренасят света на книгите. Заедно открихме един нов и вариант за освояване на безценни знания и емоции. Ако искаш да разбереш, кои са книгите, които Яница и синовете й препоръчват, заповядай на на наклона черта Kids. А, Саша, здравей, благодаря, че приемал моята покана. Много се радвам, че си в студиото на Свърш човека днес. Аз ти благодаря, Жоро, за поканата. А, да, изобщо не започнах да, нали, да изборявам образователните ти а, цензове. Ти имаш MBA, две магистратури, а, Доктор си по философия. На философските науки, по пиар, да. И всъщност това е една от, една от нещата, които винаги е важно да, да изграждам към моите гости, е контекста. Тоест, какво е неговото образование, кога е решил изобщо да се занимава с нещата, с които се занимава. Нека се върнем назад във времето, още в самото начало, защото вече разказахме каква е основната ти дейност. Ам, кога осъзна, че искаш да се занимаваш с философски науки? А кога, нали, в гимназията или в университета, какъв, какъв беше твоя път? Това е много далеч. Много, много далеч. А, по принцип трябваше да се занимавам с... А, вероятно с архитектура трябваше да се занимавам. Това беше моята, моята мечта и от малък всъщност рисувам. И помня дядо ми и майка ми и баща ми, които ме водеха на курсове по рисуване горе в двореца на пионерите, като беше на място на семинарията. И общо заето това, това, беше нещо, за което аз се готвех през всичките тия години. След 1991, като дойдоха промените, обаче стана много модерно да се учи менеджмент. След което стана много модерно да се учи реклама и пиар. И аз някак си така се подхлъзнах по тези всичките моди и в един момент от влияние на различни мои приятели, които бяха по-големи от мен и вече учеха пиар. Там бяха вече първите випуски в Софийския университет. И в един момент се озовах в тази специалност. Така че си живота ми от рисуване, нали, от някакви по-артистични дейности се впусна по-скоро в комуникация което пък може би в следващите години доведе това, че е, отченост от пиар агенция лека по лека се превърна в комуникационна и в рекламна компания. Така че това е моя път в тези, е, за две минути, изглежда така. Добре, а кой всъщност, кой така ти помогна? Ти каза средата и твоите приятели, които са ти дали някакъв да. пример. Има ли някакъв момент, в който ти си каза, окей, не искам да се занимавам с рисуване и с архитектура? Искам да се занимавам с, реално с хора и комуникации. Дали знаеш как се вари рак, така Мда. се случи и при мен, в смисъл някакси постепенно М -м -м -м. А, се сварих за идеята да се занимавам с комуникации, някакси остана в страни рисуването. Имаше един период от време, в който се занимавах с татуировки, правях татуировки в моите такива късни тинейджърски години а, и постепенно той премина в, а, в пиар. Така че няма нещо, което да е било някаква такава пресечна или някаква точка, от която mm. нещата да са спрели и да са продължили нататък. Просто се сварих като един рак и се озовах в факултета по журналистика. Списъка с твоите образователни квалификации е доста, доста голям. В какъв а, в какви моменти решаваше да, да учиш нещо ново, да допълваш, да, да караш а, а, примерно MBA и така нататък? Защото. Повечето студенти, когато завършат образованието си, казват, окей, стига толкова, а още повече в сферата на, на комуникацията, която е много динамична и непрекъснато се появяват нови, нови, нови неща, тъй като за тези не, почти 20 години, от които ти занимаваш се с това нещо, първо нямаше социални мрежи, нямаше дигитален беше, маркетинг. Беше страхотно. Да, и всъщност искам да ми разкажеш как подхождаш ти към образованието си като човек, който очевидно е вложил толкова много време и внимание в него. А, а, аз наистина дълбоко вярвам, че човек трябва да продължава да се усъвършенства, тъй като живеем в изключително динамичен свят. Нали? Това звучи като шантаво клише, не като обикновено клише, даже не и шантаво. А, и е изключително важно а, човек да бъде чувствителен към това какво се случва около него и да се опитва да наваксва. Образованието е един начин, но другия начин също е и да чете много или да следи какво се случва наоколо да гледа подкасти, да, гледа, нали, да следи хора, които по някакъв начин променят средата, а, но да се върна на образованието. Говорики за образование след в, в, образованието ми по пиар в Софийския университет, това, което се случи, че Old Channels, която тази година всъщност празнуваме 20 годишнина, Започна да се развива много бързо в първите си години. Започнахме да растеме като гъби. Адски много нови хора се присъединиха към екипа. Имахме много бурен растеж. Имаше година, в която от 20 станахме 40 човека. Много нови клиенти, много нови неща почнаха да се случват. И в един момент си дадахме сметка, и аз самия си дадах сметка, че това тази структура не може да се управлява ръкопашно. Не може просто да се учиш така от собствени грешки, защото е много болезна. Просто твърде много, твърде много рани по лактите и по коленцата почва да се появяват и по някакъв начин нали, имаше една приказка, че умните хора се учат от грешките си, мъдрите от грешките на другите. така че тук някъде озрях за MBA, записах в Американския университет MBA. А, и където си дадах сметка всъщност, че бизнеса е един доста... Има доста неща, които хората са открили преди теб. Че много нещата могат да се управляват и да се правят чрез един обикмен чеклист. На неща, които просто трябва да направиш. А, аз имам един такъв а, много кофти... А, много кофти черта на характер, че като ми кажат, че нещо не може да се случи, аз се запъм като магаре на ка, мосика, бе, няма да стане сега което е голям проблем, защото в бизнеса, когато се опиташ е, да правиш много дизръптив неща, е, което е една страхотна мантра нали, за стартап културата, ние всички сме страшни дизръптери, но когато се опитваш да дизръптваш е, нали, всичко, което се случва, оперейшънс, финанси, е, начина на работа с клиенти, да измислиш постоянно нови неща, много често си блъскаш главата в стената и просто стоиш на едно място, стоиш на вел и въртиш. И тогава си даш сметка всъщност, че може би е добре да прочетеш, да почерпиш опит от а, хора, които се занимават с бизнес, да видиш какво пише в учебниците, които а, някакви хора са събирали с години тази информация и а, нали, тази болезнена, този болезнен опит. И тогава започваш да виждаш, че нещата не са чак толкова сложни и почваш да виждаш, че всъщност бизнес е не толкова е изкуство, което аз много обичам, ами по-скоро може да бъде Точна наука, която можеш да. Процесът? Да, процеса е. Процес, наука, математика. Естествено, остава и много човешки отношения. Емпатията е изключително важна в работа, особено когато работиш с много хора. Но всички тези неща човек може да ги намери от предишен опит. Ние не, един човек, който се занимава с бизнес, не е болен от рядка болест. Нали, да му се случва само на него нещо, се случва всъщност на изключително много хора, които са споделили за това проблем преди теб. Така че MBA се появи по този начин. След това се появи една друга магистратура, която аз трябва да завърша скоро, някой ден, когато намеря време, която е по, по политически менеджмент. В един момент бях председател на БАПРА, на асоциацията на пиар агенциите и понеже винаги ми е било така интересно да хвърляме много какво се случва в политическия живот. А, нали, с цялото умерзение, в което всички нали, живеем, Uh, Та попаднах в едно училище за политика, което е едно от много хубавите неща, които са ми се случвали, където бях и се запознах с много интересни хора, които се занимават с политика. До ден днешен не знам защо. Uh, Докосвайки се до тази среда, uh, пък там реших да видя какво се случва в тази област. Uh, може би затова не го завърши, защото не ми е uh, необходимо толкова, толкова силно, колкото всъщност е. А, но е пък много интересен опит за това да видиш как едни хора, които се отделят от кораба майка започват да мислят в един момент и какъв е техният опит в а, а, живота, в комуникацията с хората, които по някакъв начин са им дали карбланж да управляват или въобще да взимат някакви съдбоносни решения за всички нас. Ти си вторият човек, който ми споделя за това училище. Първият е Лазар, а вторият е Добри от Беско, който разказа, че да, той е бил да, в това училище. Да да, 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 абсолютно. И а, сега е доста април месец 2021, доста така удобен такъв момент за политическа дискусия, но подкастът е политичен, слава богу. Слава богу, Та Няма да. да влизаме в такива <laughs> теми, защото това е един от моите страхове изначално, че някой ще каже, ами той Георги го прави това с някаква конкретна цел. Да, да, да. А, Георги не го прави с никаква не, конкретна не, не. цел. Аз не искам <laughs> да говоря на тази тема. Да, да. Но, но е готино как ти разсъждаваш и как виждаш ам, посоки, които бих могли да те развият спрямо това, което се случва около теб. Още преди малко си записах, че следиш нали, на английски думата е тренд, нали, mm -hmm. тенденцията. Какво се случва и съответно се. Нали, образованието ти очевидно е реф, рефлектирано на това, което се случва в твоя живот. Да, и, определено. И да. Което е много интересно. Добре, нека да те върне една стъпка назад. А, тук ти каза за MBA и това, че то е реално следствие на необходимостта ти да управляваш бизнеса а, по начин, по който не е нужно да си чупиш а, главата всеки път, като взимаш важни решения. <къх> тук за това си избрал MBA, но. Нали, 90-те години. И края на 90-те, ти казваш 20 години, значи 2000-2001, когато аз съм влезъл в гимназията, а където се запознах с твоя брат Мишо, а, всъщност ти си създавал вече собствен бизнес. Как ти дойде, откъде дойде това желание за такава предприемаческа инициатива? Защото, не, не знам, в моята глава края на 90-те беше малко такъв а, много бурен период предвид а, нали, виденовата зима и изобщо нещата, които се очува. Може да наречем кълбойски период. Да. Силен кълбойски да. период, Беше да. да. много кълбойски период, факт. А, така, аз, а, другата ми много кофти а, а, черта на характера, съжалявам, че така много а, как, а, нали, егоцентрично подхождам към себе си, но все пак а, това е и формата. А, което, не ми напомня, че наистина не съм говорил толкова много за себе си с, с някои и сега започваме. Да. <laughs> а, та, а, едно от нещата, които, м които винаги много ме тормозило, това е да, да имам шеф, а, да имам човек с който или да имам нещо така много съществено с което да се съобразявам, а, да следвам някакви много такива точни чужди правила, с които да трябва да се съобразявам, което е голям... Адски много ме тормози това нещо, което до някъде рефлектира и в начина по който се опитваме да създадем култура в Old Channels, където казваме, че няма правила, има принципи, което дава свобода на хората, ако искат да променят, да се опитат да променят, Тоест .е. да дадат конструктивно решение как даден даден принцип може да бъде променен. А, което е изключително важно, за да се създаде култура на хора, които не са мранкачи, в което общество, за съжаление, живеем, и са хора, които са дуари, които променят. Тоест, когато кажеш, че нещо е тъпо, кажи, какво е умно, нали? защото ние принципно сме световни шампиони по дефиниране на проблеми тук. А, и all се опитваме да бъде среда, в която хората не дефинират проблеми, а дефинират проблеми, но дават и решения. е хубаво да го дефинираш проблема. Ама е хубаво да направиш и втора крачка. Иначе се чист хейт. Иначе си е, да, чиста проба, хейт. А, това е една от причините, в един момент аз да потърся вариант, в който да бъда по-самостоятелен, така че да мога да си създам моята си Вселена. Да мога да създам някаква моя екосистема от правила, принципи, хора, които наистина имам удоволствието да работя с тях и честа да работя с тях. И което ми дава възможността пък да създадем и тази среда, в която всеки може да надгражда, да слага следващата тукличка, така че нещата да стават такива, че всички ние да се чувстваме комфортно в тази среда. А, така че това е и причината, значи аз съм бил на 24 години по това време, когато ти се влиза в гимназия, Гати. Да. тъжно, но факт. А, и на тези 24 години там е една много тънка границата между глупост и смелост, а, която според мен е изключително важна в момента за всеки един човек, който му минава през главата това да прави бизнес. А, защото освен а, нали, грандиозна идея, трябва ти малко кохонес, нали, малко топки трябва за тази работа. А, и тук има един мръсен вид, не знам дали е подходящо да го разкажа. Напълно е подходящо. За то, дето си един дет седял, седял и си блъскал кухонес с mm -hmm. а, две тухли. Те го питали какво правиш от човек. Той каза, знаеш колко е хубаво паузите. За следващите 20 години, <laughs> още взето, за всеки един бизнесмен и всеки един човек, който иска да прави бизнес, просто трябва да знае, че има две тухли, които а, винаги, нали, той е нагоре-надолу, болка, удоволствие, болка, удоволствие. Нали? Така, и удоволствие ли липса на болка. Да, удоволствие ли липса <laughs> на болка. Всъщност. Добре, а, това въпрос го зададох и, и наскоро на един от другите ми гости, с които съм записал. А, това е Христо Василев, който е генералният менеджер на Team Ferris, под, а, Team Ferris Show, а подкаста на Team Ferris. Тъй като той каза същото нещо, че на 20 години е взел някакви доста смели решения, които от гледна точка на времето, връщайки се назад, не би бил сигурен дали би взел същите решения, но на 20 години сме ли много по така спокойни да взимаме такива малко по-големи рискове, защото ние нямаме много неща за губане. Ние нямаме бизнеси за стотици или хиляди левове, нямаме 10, 20, 30, 50 човека персонал, за които да сме отговорни. А, или нали, организации които бихме могли да да се сипем с такъв тип риски, ми, ние просто един вид пробваме малко сме като, като бебетата mm -hmm. и бебетата не се отказват като паднат първия път като докато се учат да ходят те парат десетки стотици хиляди пъти докато един момент вече започнат да, да се научат как да се слагат единия крак пред другия и да се да се движат но те не се отказват а не е ли препоръчително за хората които са между 20 и 30 и които нали, нямат толкова много отговорности, просто те имат възможността да опитат собствен бизнес. Защото след това става много трудно. С семейство с деца, с. А... Ти, какво, мислиш, по въпроса? Аз съм а... <към> абсолютно съгласен съм с теб. А, когато човек е на 20 години, кръвта му кипи, ентусиазма е огромен. А, няма ги наистина всичките ти котви, които в един, в един, момент човек започва да си създава а, и които започват да го дърпат назад. Страховете, които се появяват и започват да му шептат в ухото. Абе, няма да се справиш. Кредита, семейството, приятелите ти. А, това е наистина времето, в което човек има цели ентусиазъм, има целия. А, нали, тая лудост в главата, която го кара да прави някакви неща. Има някои неща, обаче, които идват с времето и то е опита, а, който голяма част от хората, които стартират бизнес на 20 години, започват да търсят от страни, което е много трудно да намериш от хора, които ти казват не пипай котлона, защото ти пък искаш да пипнеш котлона. А, и тук идва още един друг обаче въпрос, който е изключително, изключително важен. А, и това беше един от студентите ми в американския ми зададе този въпрос: а искам да правя бизнес, какво ще ме посъветваш. А, едно от нещата, които аз дълбоко вярвам, е, че ние сме, освен като бебета, които нали, се опитват да правят неща и нали, парат се тук, там и продължават, но сме като тия детските колички на времето. Не знам дали си играва, не се ударат в стената и тръгват в друга посока, удрят се в тази стена, тръгват в трета посока. И големия проблем на повечето хора, които почват да се занимават с бизнеса, че са като тези колички. Удрят се в една стена и решават, че Явно няма да стане бам в втора стена, трета стена и докато съцетят са на по 35-40 години и са се блъскали във всички стени в стаята. А, и тук въпросът е да седнеш, да помислиш и да кажеш, окей, аз искам да продължа. А, въпреки, че съм се ударил от тази стена, аз трябва да намеря начин да премина през тази стена, а не просто да тръгна в друга посока. И въпросът е, че много хора се отказват. Адски много хора просто при първата, втората трудност си казват, о -о, о, о, то е много сложно това нещо. А бизнесът е много болезнено нещо. Значи бизнес, особено в първите години, за един 20 годишен човек означава никакви купони или поне адски малко купони до, до момента, в който приятелите ти спират извън, защото всеки път им отказваш. Тоест, купоните в един момент спират. А, а, алкохол е в офиса, а не е с приятели. Тоест, напиването е в 2-3 часа през нощта, когато вече ти се пръсна главата, имаш нужда да удариш едно две питиета, нали, за да малко да свалиш. А, което също трябва да контролираш, нали, за да не се превърнеш в обикновен пияница, което е голям проблем. А, това означава а, изключителна емпатия и изключителна подкрепа от семейството, защото в някакъв момент може би си направил семейство, поне в моят случай беше такъв. И аз а, тук, нали, а, огромни благодарности към жена ми, която ми издържа 20 години, да си наистина да, да, а, да разделям, даже някой път да слагам повече тежест на вниманието върху бизнеса, което е изключително важно да имаш човек, който да те подкрепя в тази среда. А, това означава, че и ти самия трябва да си даваш сметка, че едни хора правят и ни жертви за тебе и не трябва да бъдеш арогантен, което също не е лесно. И третото нещо е, когато работиш с хора, повечето бизнеси все още са с хора, а, трябва да бъдеш изключително емпатичен и да не се отделяш от земята много на високо, защото отделиш ли се, започва да ставаш твърде арогантен към хората и хората после почват да ти показват среден пръс. Сега да ти кажа, че не ми се е случвало, означава, че няма да ти въобще този съвет няма да го давам тук и няма да говоря за него. А, но когато хората почнат ти показват среден пръст, тогава разбираш, че всъщност самият ти малко летиш повече от това, което е необходимо, и трябва да бъдеш малко даунтуър. трябва да бъдеш здраво стъпил на Земята, особено в първите години. Пък и нататъка също. Така че 20-те години са много хубаво нещо, но то трябва да върви с такъв. А, трябва да върви с мъдрост, и трябва да върви с а, анализ на всяка една грешка, която правим. Защото а, грешките в тези години са много. Нали, аз след 20 години мога да кажа, че имам изключително много опит, продължавам да правя ски много грешки. На 20 години правих постоянно грешки. И трябва да имаш хора, които по някакъв начин да са коректив. Тук много силно впечатление ми прави твоята нагласа и това, което каза за като нагласа. А може би повечето млади хора, които си мислят за бизнес и представят лъскавите коли, скъпите почивки, как всъщност ти вече не си от 9 до 5, ти си Шефче, всички хората работят за теб, но за да се стигне до момент, в който нали, си създава организация, която работи и без теб, първо ти трябва да създадеш така организация, тъй като ти си лидера и хората следват нали, виждат в твоите очи а, примера. Да. И съответно, ако ти правиш неща, които ти не искаш те да правят, е малко като с децата. Yeah, managing тим... by example, нали? Абсолютно да. да управляваш личния си пример. Та, всъщност, може би м нагласта на хората към създаване на бизнес е грешна, каква каква според теб е правилната нагласа за създаване на бизнес? Защото въпросът на твоя студент е мен ми звучи по същия начин. как да създам бизнес? Да. Ама, как... въпросът може би е как, как да изкарвам пари по-скоро, отколкото... И може би да. Може би всички живеят с тази романтична представа, тъй като всички ние по някакъв начин сме повлияни от масовата култура, където е ни хора с много бизнес, нали, летат с някакви коли което е много далеч от истината и поради няколко причини. Първо, 9 до 5 не съществува. Ако искаш да правиш нещо by example и да мотивираш хората да работят, то ти трябва да работиш. Особено, когато сте в първите години сте в един офис. Тоест, когато... Които честно казвам, аз не виждам как точно може да се случи, нали? Ти просто да изчезнеш и те да работят, пък ти да си топиш до пето на малдивите, нали? Може би някакви хора са успели да го направят, но трябва да ги поканиш тях с радост и го изслушам и това нещо. А, но ако ти си тръгнеш в 5 часа, това означава, че в 5-2 минути офиса ще бъде изпразнен. А, ако ти дойдеш в 10 часа, всички ще дойдат в 10 без 2 минути. Така че е изключително важно човека, който е лидер в един бизнес, дали той е собственика или е дори не е менеджер. А, това са хората, които всъщност създават една култура в една компания и хората гледат какво се случва в една компания, а не слушат какво им говорят. Тоест, ако ти обясняваш трябва да работиш по 12 часа на ден, а ти работиш 3 или 5 или 8 или 9 или 11 дори, хората ще казвате, бе, това не е съвсем така, нали? Тук гледаме ти работиш по-малко от нас. Ако судариш удариш ти гаш, да, ама аз съм шеф, а, нали ще се вкараш в тази старата комунистическа а, смешка, нали? Аз ги лъжа, че им плащам те, ме лъжа, че работят. Така че, а, особено в първите години бизнесът е много фемили, много, много интимен а, и, и Хората приемат всичко адски много адски лично. Самия менеджер много често е в една ситуация, в която ам, за да не изпуска контрола, прави всичко вместо хората. Дори това е един много голям проблем, когато минаш от един стадий в друг на една компания. Когато не даваш, не делегираш, не даваш на хората да работят нещата, които ти винаги правиш много по-добре от тях. И ако тук някъде изпуснеш, ali, решиш, че ти си страшен пич и Е, Саша заминеш на младивите, ще ги оставиш да работят. ти. Мисля, че всичко приключва някъде mm -hmm. тук. Мисля, някъде тук се инжектира отровата в компанията и тя просто обречена от тук на да върви mm -hmm. към край. Много ми, много ми хареса примерът, който даря за блъскащите колички, които се отбиват стената и отиват към другата стена. А, преди няколко дни случайно ми попадна в YouTube някакъв анализ на Survivor, на някакъв сезон на Survivor, американски или австралийския Survivor. И имаше една игра с един uh, лабиринт. И анализираха как един от хората, които игра, игра в този лабиринт е с затворени очи, намират там да. път през лабиринта и излизат, как реално той успял да излезе от лабиринта много по-бързо от всички останали. Той мина, мина през 4 лабиринта, преди хората, са минали през един-два. Ами този човек винаги търсеше, винаги вървеше надясно. И следваше само десния подход. Тоест това, което искам да кажа, да направя аналогия, да. че когато се блъсне тази количка в стената, нейната цел е да продължи да се блъска в стената, докато намери на е дупката в стената. Да. А не да започне тотално да смени посоката и да започне да търси другаде. Защото, да. ам, всъщност, ако, ако вече имаш бизнес идея, защото аз, когато започнах подкаст, аз бях пробвал две други неща, които, от които научих много. Това бяха други стени, но те ми казаха, окей. Ти не искаш да стоиш нон-стоп на компютъра, искаш да работиш с хора и второ не искаш да си затворен в една зала за един час с един човек. Искаш да общуваш с повече mm -hmm. хора и, и си добър в селс, а не толкова в, в самия индивидуален продукт. А, и, и това може би хората не, не си дават сметка, че... А, Следването на една посока или така начето нали, пивотиране, то, то е полека, полека, полека в, в същата насока, в която ти се чувстваш компетентен и ти харесва да правиш, докато не намериш решението. Mm. А, та, да, но, много, е, много е случайно как имаме всякакви примери от живота ни, които като аналоги могат да се, да се, да се използват в, нали, в описанието на бизнесите. А, добре, един въпрос относно създаването на бизнес. Всички си мислят, че. че Идеята е, трябва да имат идея за 1 милион долара. Ти какво мислиш а, от, от гледна точка на човек с 20 години опит в създание на бизнес, и, имаш и, и бизнес с крафт бира, което не е най-популярното нещо в България, ще стигнем и до, до това, че все пак има доста, доста крафт пиловарни вече в България, което е страхотно, а, нали, качеството на бирата се променя а, uh, начина на пиене на бира, както и Дъбов ми беше на гости и разказа спешъл ти кофе, който първите хора, които са го пили, сказали, какво е това и защо, да, да, защо и, не ми и, обясна. Как, как промени то вкусовете на хората всъщност. Именно. Как ги възпитава. Идеята ли е или е изпълнението според те по-важно? Виж, идеята е като Абе, като задника. Всеки има идеи. И това е а, ако една идея не я, не я реализираш, тя става Клозетна мисъл. А, много хора има идеи. В света се раждат милиарди идеи едновременно от милиарди хора, които се събуждат и казват, аз ще стана богат. А, измислих страхотна идея. Въпросът е, ако не седнеш и не я реализираш тази идея, какъв е смисъл от нея? А, аз самия съм виждал изключително много хора с много добри идеи, които просто не правят абсолютно никакви усилия, така че тези идеи да, да бъдат реализирани. Сами аз през годините също съм имал много идеи, нали, които съм се а, опитал да реализирам. Някой въобще не се опитах да реализирам, някой се опитах да реализирам, но просто не намерих енергията и може би времето, за да ги, а, за да ги докарам до някакъв край. И това означава, че никой не е разбрал за тях тогава, за какво е тази идея. Мисъл, идеите са за философите, сядат, разискват, фантазират. Или, създават някакви страхотни теории, които може би са важни, но ако искаш наистина да имаш успешен бизнес, а, трябва да започнеш от нещо малко. Някой път дори идея, която изглежда като абсолютно клише, или ги изглежда като реплика на някаква друга идея, или като дори, че си започнал поредното тук е магазинче на улицата долу, което продава алкохол и цигари, или, което не е идея, обаче е реализация. Човек храни семейството си с това нещо. Ali, дори нещо, което явно не е уникална идея, може да бъде добър бизнес. Аз много, много вярвам в, в влагането на усилия в нещата, които mm -hmm. човек прави. Подкаста е точно една такава идея, която аз не съм, не съм я родил да правя подкаст, просто съм взел друг подкаст, идеята на друг подкаст и съм го. И е, което с... е страхотно и виж, се развива прекрасен начин, което означава, че дори една идея да модифицираш и да намериш енергията да. Инвестираш в нея усилия, тя накрая става едно страхотно нещо. А, преди малко каза за подкрепата от семейството. Много ми е интересно, спрямо и другите неща, които, които сподели. Първо, за, нали, за дядо ти, за това, че нали, той ти е помагал за нали, това, това да се развиваш като да рисуваш. А, как, как реагират? и на твое, твое желание да промениш своята посока на, на, на кариерно развитие. И в последствие пък нали, другия случай, в който нали, твой партньор в живота нали, те подкрепя в това да създаваш бизнес, въпреки че това не ми, нали, аз съм имал разговор с Неда, също, че да, всяка неделя съм тук и снимам, обаче това го правим, за да може един ден, когато имаме, имаме, деца, да мога да прекарам повече време с тях. Тоест, това е инвестиция в бъдещето за, за цялото семейство, не само за мене. А, тая подкрепа от семейството, аз също смятам, че е изключително важна, защото не винаги съм се чувствал подкрепен. А, ти как... Можете да... Тия два примера да ги... Да, да ги... Мога, мога, да. Сега, може би майка ми и баща ми са по-скоро факторите, които по някакъв mm -hmm. начин на времето ме насочиха към... А, нали, по някакъв начин да развивам талант, който са видяли в mm -hmm. а, мен по това време. Истината е, че нали, аз съм дете на промените, а, аз на 89-та година всъщност, когато започна съм бил на 14, което е такъв ранен пубертет. А, всички бяха много объркани, защото ти си 85-та година, 6-та, даже си малко по-малко от брат ми. А по-голям. По-малък. По-малък, по да. А, та, може би не ги помните тия години, но те бяха много шантари човек, те бяха... И са, някакви нови неща се появяха. Изведнъж Кореком се превърна в. Нали, почна да се превръща в нормален магазин с годините. Ама преди това премина през всичките си изручтини от сорта на чакане на опашки за мляко и хляб. А, промяна в образование. укс 56. Всички се фърлиха да правят бизнес. И защото стана мега модерно това нещо, нали, да се прави бизнес. Всички отваряха някакви магазинчета, лавки. Появиха се мутри. Абе, тотален бъркоч. Uh, в който тотален бъркоч, в един момент и родителите, и самият ти започваш да ставаш по-прагматичен, защото кажеш, бе, хубаво, нали, аз се занимавам с рисуване, нали, хубаво тук съм вапсал сумата и хора с татуировки, ама това ли ще е нещо, дай че ме храни. Uh, и в един момент започва да се замисляш. виждаш, че има един хайп, който тогава беше економика, менеджмент, uh, и в този хайп някак си uh, изкуството и uh, рисуването... Естествено и наусетно мина на втори план. А, честно да ти кажа, аз не съжалявам. А, това, с което се занимавам, е страхотно. А, изключително а, обичам да работя с хора, да развивам неща. Много често изкуството, което правиш на едно платно, може да се пренесе в това как правиш един бизнес, защото това е същото нещо. Просто ти се опитваш по някакъв начин да направиш нещата да изглеждат хармонично, или пък напротив, да изглеждат по-различно от всичко останало, което е проблем, както ти казах, няколко път, в дизръпцията на неща. Но това е нещо, което всъщност. Адски много помага творчеството да направиш бизнес, който пък излежда малко по-различно от останалите бизнеси. Дава някакъв друг цветови нюанс, дава някакъв друг штрих на бизнес. А, а Говорики за семейството, през всичките тия години, а, да, абсолютно разбирането за това, че един бизнес е инвестиция в бъдещето на, и на деца, и на, и на семейство, пък и тая енергия, честно казано, ако не я бях вложил в това, щях да вложа в нещо друго. Много често това го казвам и на хора в агенцията, които почват да бърнаутват и почват да мислят да сменят позицията си и да отидат на друго място. Ние не можем да избягаме от себе си. А, нали, моята хиперактивност в а, компанията, която, а, в която, нали, която управлявам, която в началото съм създал. Тази хиперактивност най-вероятно щях да я хвърля във всяка една друга компания, в която работи. Просто може би щях да чувствам ти окови, че някой ми а, обяснява как точно а, да живея нали, в този момент и какво да правя. А, така че това е много, много важно нещо, нали, изкуство. А, изкуство, глупости, подкрепа от хората около тебе. Изключително важно и човек трябва да може да се облагодари за тази подкрепа, защото тя не е, тя не е даром. Нали, това е много важно. В смисъл, че всеки един човек, крайна сметка, който а, подкрепя в дадена ситуация, нали, трябва да бъде подкрепен пък в друга. Изборе. Да. Е, не, не, изборе при всичко положение. Да, да. Добре, преди малко използва да. нещо, което бих искал да те питам, защото много се припознах. Разказа за, за на мен ми прозвуча като да ти е много важна свободата като ценност. Да. можеш сам да взимаш собственици решения, да, не, да няма някой да ти казва какво да правиш. А, това как го откри за себе си и как го, как го управляваш. Тъй като понякога, особено работейки с други хора а, и приемайки идеи от хората от екипа или изобщо хората с които колаборираш, е нужно да, да не, да не отстояваш на всяка цена твоята позиция до край. А, абсолютно да. А, значи, когато говорим за свобода, нали, тя не е свобода за мен и всички останали в вериги. Ами, когато говориш за свобода, трябва да е тази свобода, т.е. трябва да я даваш в някаква нали, mm. форма. За съжаление, свободата също си има своята рамка и своето ограничение, тъй като а, ако говорим нали, за безгранична свобода, това означава сега да отида да карам скина на Витуша, нали, докато всички работите понеже нали, трябва да съм свободен. А, което не е така. А, тоест, трябва да има някакви рамки, в които нали, този, тази общност от хора, която се е събрала абсолютно доброволно а, да развива даден бизнес или да работи в дадена компания, трябва да има. А, при нас това е нещо, което аз ти споменах, че нали, ние говорим за принципи, не говорим за прива, което до голяма степен дава свобода на хората да а, да дават идеи, да измислят кое, кое е това нещо, което ще ги накара да се чувстват комфортно в тази компания. А, другото, което е много важно, ние от много време, от много време практикуваме и home office, т.е. с home office политиката при нас от много години. От преди време, което още беше незаконно да има, т.е. нямаше в трудовия кодекс, нямаше подобна формулировка. То се появи от болка, защото в момента толкова пораснахме, че нямаше място в офиса, но тогава това са ни може и повече от 12 или 15 години ние работиме Home Office. Тоест, това, което в момента е реалността, защото нали? аз в момента съм в България и ходя всеки ден в офиса. Там има 5-6 човека. Всички останали си работят от вкъщи. Нали? Всеки е работи от някъде. Всеки е решил един от морето, други от вкъщи, третия от родния си град, четвърти не го знам къде е. Но нали? тези хора са там. И има Резултатите са на лице. Хората са а, щастливи, надявам се. Доколкото мога да бъда щастлив в тази ситуация, защото тя има други пък ограничения. Но свободата е, нали, свободата е нещо изключително важно и свободата е в това ти да взимаш решения, които са конструктивни и които позволяват на всички да работят заедно и да бъдат щастливи от това нещо свободата не е аз да бъда самостоятелно щастлив, т.е. да карам ски, а всички останали да работят. Нали? Това е огромният нюанс между свобода и свобода. А, нали, една корпорация, в която имаш много ясни правила, които са спуснати от нейния хедквотер в, не да знам, там, някъде по запада, или изтока някой ден, не дай си Боже, нали, идват едни правила, в които всички ние трябва да се съобразим с тези правила, понеже по тези правила се работи в Германия, Австрия, а, Китай и така нататък. А, в тези правила ние трябва да влезнем, независимо те дали са адаптирани към нашите условия, дали ни харесват или не. Ние влизаме в тази компания, за да се съобразим с тези правила. Ден първи ни се казва, правилата са такива, Тебе или ти харесва, или не. Ако не ти харесва, Оти и намери си друго място. Това, което се опитваме да направим ние, е тези правила да бъдат малко по-разтегливи. Гъвкави. По-гъвкави. Добре, това ми звучи като един вид ти си създал тези принципи, тези правила за, за себе си. И по-скоро те се създадаха през всичките тия 20 години от цялата комуникация с хората и от това как те усещат средата най-добре за себе си. Да, това, което исках по-скоро -по да кажа, може би не се изразих правилно, е, че аз правя подкаста така, както аз бих искал да има подкаст за мен. Да. Тоест, един вид, аз го правя за себе си и искам, нали, мой личен пример и, нали, тази свобода, mm -hmm. тази отговорност, която аз имам към определени дейности, всеки да си има негова си отговорност към негови си дейности и да не му казвам да, кой как се да, прави. Да, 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 да. В такъв, в такъв смисъл. Защото. А, един вид, а, аз тази препратка, която мога да направя, че свърхчовекът съм аз, като проект. Да. Как а, тази свобода да мога в неделя да дойда да записвам или сутрин много рано или вечер много късно, когато аз преценя, а не когато. Да. В, между 9 и 5. Да, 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 да. Виж, това е също много хубав бизнес модел. Аз обичам една метафора, тук, която от време на време. А, ли, а, така визионерски, а, визионерски причвам пред а, мо, а, моите колеги. И тя е а, всеки един от нас нали, може да сложи една тухла или може да сложи повече тухли. А, и взимаме тук един плод, имаме тухли, всеки един от нас влага някакви усилия. Всеки слага тух тук, там. А, през O-Channel са минали. Вече мога да кажа стотици хора. Стотици хора, които много от тях са изключително успешни извън ученето. Но всеки един от тях е слагал тухли. А, аз слагам първи. Аз може би съм сложил първите тухли. Заедно с Ники и с Мария сме сложили първите тухли. Оттам насетне всеки слага нещо отгоре. А, въпросът е ние да дадеме посока като менеджери. Какво ще се строи с тия тухли? Дали ще се строи тухларна, mm. дали ще се строи барака или ще се строи катедрала? Нали? Това е посоката, в която все пак това е наша задача да зададем. От тук насетне тази задача е хора строим катедрала. Кой както иска да слага, кой иска тук да направите кулата тук. Но посоката е тази. Искаме да направим нещо, което да изглежда хармонично, да изглежда стабилно, да бъде, а, а, да бъде полезно за всички ни. И всеки един може да участва в това нещо. В момента, в който някой реши, че това нещо не е катедрала, ето Хуарна, явно това не е неговата култура. Явно не е неговото място. Може би това не е нещо, което му допада на него. Имаше много хора нали, през годините, които казаха, виж какво, то, нали, тази тук така сектантска култура, а бе не е за мен. Нали, аз обичам някъде, където да отида, има много ясни правила, а, аз съм а, суперстар, аз съм свръх човек в а, нали, този истински смисъл на думата, всички останали сте страшни тапаци и аз искам някъде където да блеста, да ме плескат по рамото и да викат, пич ти си невероятен. А, при... нашата култура е малко по-колективистична. Нали? Ние всеки един е супер звезда сам за себе си, но а, реално това, което ни прави силни, е това, че по някакъв начин успяваме да работим заедно. А, и, и, и именно ту, ту, тук слепката между всички ние пък са всички тези неща, които ние наричаме ценности. Нали? Ценностите на една компания пък са бетона между тухлите. Нали? Това, което слепва всяка една тухла. И тези ценности те са много ясни. Нали? сме се опитали да ги изведем при нас, забили сме ги на стената, така че те си седат, вижда се какви са ценностите. Ако хората влязат вътре и припознаят тия ценности, значи са окей. Okay. Мога да кажа, да пичове, вие май сте настинали. Нали? Това са някакви пълни штурти тук. Не съм дошъл да се забавлявам, дошъл съм да изкарвам пари и да си имам моите приятели. Вие тук сте някакви тъпунгери, което е също предизвестена раздява с този човек и то е естествено. Ние не, не освобождаваме такива хора. Те просто виждат, че това не е тяхното място. Всъщност, тук е много добър момент да използвам въпрос от преди малко. Тези ценности са твоите ценности, нали? Ти не би ги сложил да управляват компанията, която ти ами, може управляваш? би, да, да. Може би това са в някаква степен моите ценности, в които аз някакси съм успял да репликирам, така че да намерим хора. И те са ценностите всъщност на... Виж, това са ценностите на фаундарите. Много, така, много американски звучи, нали може да си изковеме някъде главите в офиса. Но ценностите на фаундерите са много важни за всяка една компания. Когато влезнат едни хора и създадат собствен бизнес, нали, те почват да се опитват да репликират себе си по някакъв начин. Почват да се опитват да намират хора, които по някакъв начин напомнят за техните ценности. И много често това е успешно, нали? освен ако mm -hmm. човека не е страшен а, задник с извинение. Нема се извинявам, по да mm -hmm. говоря мърсовте и съжалявам много. Червена Червена точка. Така. Този. Този. така. Та, да. Така е. Значи в един момент ти почваш да репликираш. Почваш да намираш хора, да. които вярват в тия неща. И имаш нужда от същите хора, да. които имат същите ценности. Ако на човек му е важно да се... е свободен... Да, факт. Добре, доведеме до осъзнаване. Да. Добре, а може ли да споделиш някои от тези ценности? Освен свободата, която очевидно... Нали, е, колко пъти чух свободата? Чух свободата в това да си, да си отговорен, да си вашето тухличките, както ти да. прецениш, и съответно да даваш решение на проблемите, които виждаш, да. а не а просто да посочиш проблемите. Това да работиш от където си прецениш, когато си прецениш, нали, където ти е комфортно. И всъщност... А, това да си, нали, да, да постъпиш или да си тръгнеш, ако това не е твоето място. Точно това, да. свободен. Да. има ли... Много анализ, да. Да, има ли... Ми, опитвам се да, да слушам внимателно, защото според мен това, да. това е свърх на хората, които според мен задават добри въпроси, е, че това не е надпреварване, над приказване. ами е слушане, внимателно слушане, за да мога да поитам нещата, които не са ми интересни. Да. А, има ли други ценности, които така вие сте извели с Ники и с... А... Да. Така, ценностите, да, едното е свобода. Значи, това е абсолютно, може да го идентифицираме и да го заковем на стената. Другата, другата ни ценност е доверие. Значи, доверието е изключително важно нещо, тъй като ако няма доверие, няма и свобода. Когато доверието е дефицитно, тогава менеджера започва да гледа през рамото на хората си и започва да казва, Бе, тия нещо тук не правят, като хората. И се започва корозията, която корозия води до това, отново, нали? те ме лъжат, че работа, аз и ги лъжа, че им плаща. Така че доверието е изключително важно и доверието е нещо, което е двустранен процес, защото освен че менеджера трябва да вярва, от другата страна също хората трябва да полагат усилия да бъдат коректни. А, тъй като е много подхлъзващо, някакво се лъжа, нали? много подхлъзващо е някой път да направиш някоя магария, имах един един приятел, който на времето беше от първите служители в Олченост, който на поредното закъснение за среща, в което нали, пореден купон през нощта, сутринта закъснява за среща, ти живееше в къща. И каза, пиш сега ти кажа, че съм закъснял, за че съм а, заседнал в асансьора, вика, няма и повярваш. И, нали, това е до <laughs> момент с, а, с доверието, нали, в който, окей, okay, направил съм грешка, сори, пич, нали. това, е, това е правилният подход тук. А, другото нещо е down to earth, е нещо, което е заковано на стената, ни здраво стъпило на земята. Мисля, че по-рано ти го споменах. Mm -hmm. Това да не витаеш в облаците и да не се опияняваш от собственото си величие и успех е изключително важно според мен, защото много хора някъде тук фейлат. Как успяваш да го аз на мен е лесно? Аз се занимавам с бразиско, бразилско джиджи, и рано сутрин доста ме бият. Да, да, разбираш какво се случи, когато не да, си на земята. Да, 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 там винаги има кой да те приземи, но да. въпросът е как хора в бизнеса успяват да се държат здраво стъпени на земята и да не се самозабравят? Ми виж, той като в бразилското джиоджицо, общо, взето в България е много трудно да самозабравиш, освен... Не, тъп, всъщност тук е лесно да се самозабравиш. А, поради, не знам, някакви такива наши си особености, но а, когато ти си в конкурентна среда, в която всеки ден а, някой ти набива по един шемар, дори когато се извисиш над земята, нали, взел си нови клиенти, имаш добри финансови резултати, взел си някакви награди, нали, понеже ние много награди вземе, много обичаме да вземем награди, всяко едно офирване на носа, от опит знам, че нали, като и в джиу и в бокса, някой ти намира брадичката нали, от някъде и ти изкънтява главата. И просто с времето разбираш, че не е хубаво да бъдеш надменен, не е хубаво да бъдеш високомерен. И много често в моментите, в които си такъв, нали, ти си високо над земята, но обаче идва момента, в който някой те е нацелил и тия хора може да ги срещне след това. Точно тия, които нали, си се държал кофти с тях. А, и то е нормално, според мен, нормално човешко качество да, да бъде. Не също знам колко е нормално. дай да го знам дали е нормално, но според мен е важно Хубав... да го развиват хората. Да. Хубаво е хората да си дадат сметка, че когато постигат успехи, това не значи да не се да не радват на успехите си. Точно. Така. Но, да не, си, но да, не, да не приемат, че един вид са, нали, той ме е обещан, гарантиран, но тук на не Не, да, не е гарантиран. Виж, се... кривата на развитие на един предприемач е много такава uh, а... в... up and Влак, в... Вълък... ужасите. Че... <сълт> да, той е влакчен ну, ужасите малко, да, такъв ролер костер. Е. Нагоре си изведнъж спурсваш се стремглаво надолу, на... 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 трябва да дръпнеш, трябва да виж какво да направиш, да се дигнеш нагоре, нали, за да не се забиеш някъде. И ти в, в то целия, нали, в Та цялата инерция и в тази цялата лудница, просто трябва да mm. си даш сметка, че винаги ще има нагоре, ама винаги ще има и надолу. Да, като на на цар Соломон. И това ще мине. Да, и това много ще важен, мине. Много да. важен урок е това в моят живот, защото ми беше най-тегаво най и най-трудно в живота, си казах, окей, това ще мине. Да. И, и, и наистина мина. И сега си давам сметка, че и, и това, което се случва в подкаста, рано или късно също ще има момент, в който то ще надолу и те, а самото съзнаване. Човек трябва да е готов за надолу. Да. Честно ти кажа 2020 беше единствената година, която не, не вярвахме, че ще бъде толкова надолу по толкова много показатели. Mm -hmm. Това е годината, която честно казано мен ме изненада с надолу. А, нали, в момента се дърпаме нагоре. Ама винаги аз сме с едно на ум, че може да има и по-надолу от това, което е било надолу през всичките тия 20 години. Добре, какво, като си заговоря за 2020 и пандемичната година, имаш ли някакъв ключов урок, който, който си взе? О, Боже. да, много уроци си взех. А, един от уроците е в подобни времена никога да не показваш слабост. Защото това нещо а, изключително много влияе на хората. Тоест, както а, нали, в добри времена да говориш мъдри слова и да, нали, да ораторстваш пред хората визионерски, всъщност в подобни ситуации човек трябва да успее да запази самообладание и да не гледа в бездната. Когато започна да гледа в бездната, всички поглеждат на там също и нещата тръгват по ролер, костера, стремглаво надолу. А в ситуация, в която проблема не е самосъздаден, каквито ние сме си правили през всичките години, т.е. да се самоотрепем в някакъв момент и след това да се самоизвадим отвътре, нали, ти си в ситуация, в която всичко е, много нали, изглежда безнадежно и в този момент, ако човек Нали, в случай аз нали, не си в тази ситуация, в която да кажа, бе, я малко по-кротко, я дайте да видим какво ще се случи, което може би аз не направих миналата година, а, тогава нещата вече започват да върват надолу по пързалката и дърпането на ръчката за летене нагоре а, не работи. Нали, тогава вече трябва да се натиска бутона за катапулт или трябва да се натискат някакви други бутони, но бутона, с който дигаш самолета нагоре, не работи така, както в нормална ситуация. Другото, което е, че подобни екстремни ситуации, които видимо нали, не са отново предизвикани от компанията, от а, кофти менеджмент, ами са нали, такива инфодемични, а, нали, предизвикани от външни фактори които аз винаги съм отказвал да, да повярвам, че нали, по някакъв начин влияят толкова силно. А, нали, хората просто в тях се събуждат и други инстинкти за самосъхранение, които а, стават строго индивидуалистични, ескиписки, т.е. всеки се опитва да се спасява под някаква форма сам, а, обвинителни в много от случаите, в които хората започват пък да търсят. Започват uh, да, да търсят, да екстернализират по някакъв начин, Ча че почват много чуждици да ползвам. почват да търсят някакъв външен враг, нали? почват да се опитват да, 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 да пресумифицират проблема който беше много аморфен 2020. Нали? Имаше някакъв проблем, а никой не знаеше какъв е проблем. Някаква пандемия, в един момент земята спира да се върти, бизнесът спира и ти не знаеш какво се случва. В смисъл, не, нямаш кой е виновен, някакъв вирус. Ма какъв този вирус, никой, никой, го е виждал, никой го е, нито го е виждал, нито го е пипал, освен го е хващал, нали? И е заболявал по някакъв начин. А, което е медицинската част от проблема. Обаче, икономическата и социалната част от проблема няма персонификация, няма виновен. Освен някъде, където изял на нещо си в Китай, нали, което е пълен бълшит, но както и да е. И в този момент персонифицирането на проблема много често е до този, който по някакъв начин има връзка с твоята с твоя, това, финансов статус с. Начина по който ти, човека, който ти дава парите, с които ти живееш, който явно в този момент не се е справил брил, брилянтно с ситуацията, в която всичко върви надолу. Така че това е другия много силен такъв. А, а, и болезнен опит, който не нали, мога да споделя и който просто всеки от нас трябва да си извади някакъв извод. В една такава ситуация, бъдеща, защото може би пак ще се случат подобни неща, всички ние трябва да знаем, че трябва да сме си с главите, трябва да си даваме сметка, че хората много често. Uh, започва да се спасяват, т.е. всеки започва да има някаква собствена адженда, на каквито и ценности да си говорим. Тук допреди малко си говорихме за ценности. Тия ценности се зачеркват бързо с един голям червен фулмастер. и всеки започва да се оглежда, нали, от коя страна на кораба да подскочи и да скочи, за да се спаси. Uh, и това е момента, в който нали, всеки един менеджер и менеджерите трябва да се консолидират и трябва да дават позитивни сигнали и сигнали за стабилност. И... Uh, сигурност в, uh, в, екипа си, независимо какво се случва навън. Супер. И в... от темата на уроците искам да те върна към преподаването. Ти преподаваш Софийски mm -hmm. в, в uh, град, в Американски университет. Какво ти дава преподаването? Ами, дава ми, че аз давам. А на времето имах един учител по математика, който uh, такъв частен, нали, се ходеше на частни уроци. Той ми казваше, uh, вика, ти си глупав, и затова, вика Господ, ми е дал и а, ми е дал и аз, затова сега връщам на такива глупави като Тебе. А, та, та, та реплика да ти кажа така от време на време ми излиза в главата. А, и тук не говоря, че студентите са глупави, обаче когато човек е натрупал един опит и е взел а, нещо от този свят, от образование, от житейски опит, според мен е абсолютно длъжен да, да го дава нататък. Човек не трябва да бъде егоист и да се опитва да пази ноу-хау, да пази някакви знания. Според мен всеки един човек, който има някакъв опит, трябва да го сподели и трябва да се опитва да прави така, че хората да случат от този опит. Естествено тези, които искат. Нали? Преди малишко си говорихме за мъдрите и умните. А... Но ако има желаящи да почерпат от този опит, ние сме длъжни да го дадем. Ако някой не иска то си е за него. Mm. И това е нещо, което, понеже в момента сме в много кофти ситуация, аз преподавам по Zoom, нали, просто такава а, средата, има моменти, в които нали, просто а, виждам така, че почвам да губа няколко човека на екрана пред мен. А, такива почват да блуждават. Има един пич, на който му се вижда само горната част на главата. А, или от време на време има хора, които така, виждаш как нали, се хилят и им шабат очите по екрана, което определено означава а, Инстаграм, Б, Фейсбук, Д, някакъв друг такъв по-интересен момент. Някои с път изпирани към пичове, нали, тук всички сте доброволно. В крайна сметка, а, нали, а аз не го правя за пари, аз не съм професор като вашите други професори това не ми е работата. Това е моята инвестиция в, в вашите знания и умения. Нали, ако искате ги приемете, ако не искате, не ги приемете. Ако искате да ги приемете, бъдете активни, задайте въпроси. Нали, имате тази възможност в момента. Така че за мен това е даване на, на хора, които имат желания. Тези, които нямат, си техен бизнес. Преподавам интегрирани комуникации, реклама, пиар. И така, такива в неща. неща. Моите неща. Да, моите те вече са малко по-теоретични моите компетенции, но да. Няколко пъти е ставало въпрос в подкаста за важността на учителя, като как преподава. Всички сме, поне аз съм като възпитаник на, на УНСС, много хора са се чели учебниците пред нас. И най-интересният предмет, който някога съм имал в УНСС, с ръка на, на, на сърцето мога да кажа, че ми го водиха Uh, професор Боян Доранкев и професор uh, Кантърджиев. Той ми водеше упражнение. Тогава още не да. беше професор. Беше главен асистент. Той по комуникации преподава Кантърджиев. Да, и по... мен ми водеше реклама. Мен... Да. Имахме медии Имахме и медии... реклама, да, да. а такъв такова ми се водеше упражнението. А, и това е, за... това е единственият предмет в университета за тези 4 години, които съм учил с интерес. И никога не си дарах сметка, защо маркетинга ми е толкова интересен, докато не започнах подкаст. <laughs> и да. това беше реално реализацията, че всъщност, ето този предмет е бил моят предмет. И просто не съм се... Нали, това е било моят път, моето нещо, защото маркетинга на мен ми е много интересен, тъй като има психология, има работа с хора, има изразяване, има, има оттаване, творчество. Има творчество. И, и съответно, да, въпросът ми е, как... Един преподавател може да създаде този интерес в, в, в студентите си. А, какъв е твой опит? Как ти, ги пали човек най-много? Ти преди Маричко каза колко е важно човек да задава въпроси и, и да слуша. И това е. Нали Първо, това е най-силното качество на търговец. Като ти каза, че това е също нещо, което е твоето ампула и то е видимо, че е така. А, също нещо в образованието. Едно от основните неща, според мен, е да, да задаваме въпроси и да слушаме. А, преподаването не е един братвеш, е една говоряща глава. Нали, особено в състояние на Zoom, което е изключително нали, тежко. А, в което един човек налива, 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 налива знания. А ми е а, комуникация. За мен това е диалог. А, и всички ние трябва да си даваме сметка, че на всеки 15 минути ние губиме концентрация, включително и в този а, подкаст, предполагам, че на всеки 15 минути някой мали, такъв леко клумба, а, или го спира на 15-та минута, защото не му е интересно и затова а, много често това, което ние трябва да направим, това, което аз се опитам да правя, е да имам дискусии, да имам диалог, да видя да, какво е мнението на тия хора, тъй като от това мнение много често аз уча адски много неща. А, адски много неща за това поколение, което е много по-различно от нашето. Значи това са толкова различни са, може би, нашите поколения с поколенията на нашите родители, които са живели в един съвсем различен строй. И някакси, плавният преход между нашето и поколението на нашите родители се е скъсал, също им чувство, че е тук. Просто толкова много се промениха нещата, че се появи едно съвсем различно поколение, особено от гледна точка на консумация на медии. За мен това е много важно и това е моята кражба от тях, е, че това ми помага да бъда up-to-date на това, което се случва и това, което идва от тук на седне. Така че диалога и това ти да уважаваш хората от другата страна, да не ги приемаш като някакви. А, нали, глупаци, на които ти наливаш знания и на някакви деца, които те нищо не разбират и са, е, сега ще ги науча как се правят нещата, нали, както правят старите дъскалици пред мене. Баба ми беше очи, това ме взривяваше всъщност. Може би баба ми по някакъв начин е повлияла на това, че... И моята. Да, защото тя беше дъскалица, беше нали, стария си даскалски менталитет, който мене ме взривяваше тотално. А, и в момента се опитвам да правя, защото аз много обичах. Нали? В да. всички други леки пръст на жената. Нали, за всичко друго я обичах, но не и за това. А, а и... Той ще се налага. Да, да точно. Да. Нали? Това е... Защото аз ти казвам. Аз ти казвам и тук с пръста. Нали? И сега слушай като говоря. И ще мочиш докато аз говоря. А, това, което се опитвам да направя е точно обратното. Да, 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 има, да има тази, конс... тази, тази, този диалог. Тези, тези хора да, да мислят, да се опитват да променят, да се опитват да дават идеи, които са извън кутията на клишето. А, и когато те започнат да го правят, нали, много от тях се палят. А, много от тях виждат, че нали, наистина има творчество, има креативност в тази работа. Много от тях не има интересно. Нали? Така че, тоест, ангажирането на човека би могло да доведе до негото запалване и вникване и разбиране. Естествено, да. Но е, виж, и в коучинга е това. В смисъл, тук идеята не е аз да говоря, ами те да разсъждават. А, моята задача е аз да ги насочвам в посоката. Нали? Това е също като в бизнес. Катедрала ли ще насочиме хората да правят или ще ги насочиме да правят барака в Филиповци. Това са... Хм. Много яко. Добре, а, в контекста на формалното и неформалното образование, защото а, в момента това е доста така, имам един много известен цитат, който е нали, uh, formal education will uh, make your career and informal will make your living. Нали? Да. Че неформалното образование ще, да. ще ти донесе пари и реално ще а, ти донесе умения. А, ти като човек, който има толкова много време вложено в формалното образование и а, допринасяш като предаваш своя опит и знания, чрез преподаването в Софийския и в Американски университет. Какво ти е мнението за формалното и неформалното образование и това нещо, което в момента хората могат просто да, да започнат курс в Курсера, Udemy mm -hmm. или някоя друга платформа, да се научат а, да се занимават с примерно, дигитален маркетинг и това нещо, без изобщо да стъпят в университета, да станат експерти на някакво ниво, учейки mm -hmm. от вкъщи. Това е много, много интересен въпрос. А, за мен голяма част от тия курсове те започват да се формализират. Тоест, .е. те също по някакъв начин преподават, а, те събират на едно място уменията и знанията на хора. Нали, на хора, които по някакъв начин вече са го натрупали. И, те, и то е краудсорсното знание. Mm. Нали, тук аз съм много притеснен от това, когато един човек а, изключително много се фокусира върху а, върху един източник на информация. Тоест, излиза лицето Хикс, който е някакъв мотивационен спикър, mm. и започва да ти нарежда някакви невероятни неща и ти ставаш. Ти, например, Томи Робинс. И нали Томи Ро, Тоби Робинс, ние на пижамата, с която спим, на гащите, които носим, и ние на десктопа на лаптопа, нали? което е тоталния абсурд. Нали? Не може. От един човек не може да дойде толкова много мъдрост, а, нали? и ние просто да повторим неговата съдба. Нали? Това е. Mm -hmm. а, за това според мен тези всичките курсове, които се появих, те до голяма степен се формализират в това, че практическите знания и по някакъв начин теоретичните а, знания на ни хора се краудсорсват и те стават достояния на ини хора, които могат да научат повече от тях, така че те самите да започнат да, да правят нещата по начин, по който те чувстват, че са правилни. Или да почерпят от опита на тези хора. Ако сложим някаква все пак разделителна линия между тези курсове и между формалното образование, формалното образование според мен, нали, не искам тук да бъдат нали, някакъв финален тук инстанция, която произнася присъдата, но е в изключително тежко състояние в момента, тъй като Света се променя безкрайно бързо и според мен тази пандемия ще го промени драматично много в следващата една година. Образованието не е готово да поеме този ход. То не е подготвено. Преподавателите, които са скъсали връзка с реалността, т.е. скъсали са връзка с практиката, ще им бъде изключително трудно да се адаптират, ако не започнат сега. А, ако, те, ако техните знания са базирани единствено и само на теория, теорията устаря. Тя устаря тази година и тя приключи, Дали, света изключително много тръгна в посока, в която. Няма да се върне обратно към познатото старо. Всичко толкова много се дигитализира. Абсолютно всяка една част час от, от света, че образованието няма да може включително да превключи. Ние виждаме как не може да превключи на, на, на нормален. Не, не може да превключи на новия начин на, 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 на образование. Виждаме какво се случва, особено в началните училища, където децата са тотална щета. Имаш тук една смешна случка са на 15-те минути, за да дигнем публиката. А, мой приятел близък, който каза, вика, седи дъщеря ми след зум разговор с учителката и седиме вика, и учиме с нея, защото тя не може да научи всичко с учителката, защото не може да й се обърне внимание. И вика, седи и гледа Кири: на методи и казва, това са Исус и Христос, създателите на българската азбука. И вика, се плесна по челото, дете първи клас. Та... <съплесна> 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 това е българското образование. Това са Исус и Христос. Ако българското образование, защото нали не мога да говоря за, за, за другите, ако българското образование не направи усилия да се модернизира, да навакса тези а, липси, които то вече натрупа през годините иска връзката с реалния свят, с реалния бизнес, шанса сега да го а, направи е голям и той трябва да го направи, но трябва, хората трябва да имат те трябва да имат желанието да го направят. В противен случай, все повече курсове частни университети, различни програми, които по някакъв начин дават тези знания, ще бъдат много по-важни, отколкото формалното да. да, уча се. Е един се. Прекрасен, прекрасен пример. Дарин ми е гостувал в подкаста преди 111 епизод, значи преди 150 епизод. Еми, цифрите много лесно по пълнят, цифри. И това е и тогава още нали, не бяха, бяха големи, но сега вече да. всяка година стават се по-големи и ево, че има такива, такива, организации. А, нали, тук и нашите партньори, Ванката Цуки, в който ти казах Таула, които ни дават възможността да снимаме в това студио и тези софтуерни обучения. Тези софтуерни обучения реално променят компетенциите на хората в, в, конкретни софтуери, които ги правят по-добри да. по служители, по-добри специалисти, по-добри експерти. А, и за пример мога да кажа, че, например, Excel курсовете. А, Excel е нещо, което има хора до ден днешен, които го ползват като място, в което да пишат текст. Значи няма, не се ползват формули, а пиво таблица за тях е някаква... Да, да, много готино, когато някой си извади калкулатора, нали, когато е на Excel, това е едно от най-забавните неща. И виж, всички тези прекрасни хора и предприемачи, те запълват едни огромни празнини в образованието. И е важно, защото това допълва. Не е ли това, което ни, ни връща в началото на разговор? Празнини в образованието. Това са, не са ли това идеите. Това е да, да погледнеш и да видиш, от тук има този проблем, аз мога да дам някакво решение за него. Точно така, е, да. Точно така. Е. Въпросът е, ти можеш да дадеш решение, обаче трябва това решение да го създадеш и да го изпълниш. Тоест, ота. От и да вървиш към а, я, даже не към я, защото то продължаваш и след а, а, не просто аз имам решение и сега ще го споделя във Facebook, защото това не е решение, ми това е мисъл в туалетната. Нали? Това е... М -м. Преди, преди, малко разказа за, за фокуса, ама преди да, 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 ти задам този въпрос, сега съм си записал в записките да ти питам за Amazing и за КОХОНЕС, а, защото нали, преди да дам още от нещата, които ти правиш, за да стане ясно колко много неща правиш и как успяваш да ги съчетаваш и да си, да си насочиш вниманието и енергията. А, разкажи ми за това. И твоята гледна точка на това, как, как решите с Мишо да създадете кухонец. Крафтоварната. Най-смелата крафтоварна. Опитваме се. Най-смел. Ами, виж. А, тъй като аз а, някъде дълбоко в себе си, а, може би даже не толкова дълбоко, абе аз съм предприемач като човек. Нали? Това е нещо, което а, мога смело след 20 кусор години вече занимаване с бизнес да, да го кажа. А, минал съм през квили не щуроти през живота си. Имах пейнтбол игрище в Благоевград, в град, което се провали. А, след това, mm. това, това е по времето no на нали? ученост. Това е okay. паралелни проекти. Uh, след това една туристическа агенция малка. Купихме си идеята, че ще правим някаква страшно дизърплив uh, туристическа услуга. Uh, естествено, и тя се провали. Uh, така че аз имам доста такива забавни и шумни. Не толкова шумни, но провали такива, които винаги съм казва: Абе, Аз ли не мога. Нали? Е, сега ще виж, как ще станат всичките неща. Uh, Old Channel се плод всъщност, наистина е много, защото ние започнахме като пиар агенция, в момента има бития, рекламна, дигитална, медийна агенция, още дето, нали, всяко едно от тия mm -hmm. неща, които се случваха органично около ставаха. Когато се опитвах да излезна извън този бранш, някакси, а... когато не мога да вложиш цялата си енергия, както е, цялата ми енергия беше в Old просто нещата не стават, не можеш да правиш, много е трудно да правиш две неща едновременно. Винаги съм си мислил, че мога и че, защото всеки каше, не можеш, аз как да. Бе. И верно не можеш. Кохонес обаче, поради факта, че Мишо я развива в момента и влага тази цялата енергия, там тя се случи. Предишните случаи винаги съ, съм, съм решител, че аз ще го направя това нещо. Аз така ще фана и ще го свърша. Тук е Мишу. Мишо си е човека, който го хвана това нещо, намери оборудване, внесе го, а, инсталира го и направи човек пивоварна и аз бях вау. Нали, идеята е ясна. Идеята имахме двамата. А, ние за крав бира говорим от ново време. Кохонес трябваше да бъде един друг мой проект от преди 20 години, който трябваше да е Energy дрин, който се казва Кохонес или Кохонес Грандес. След което решихме, че щопа да не е бирата това нещо. Така че това е име на 20 години близо. А, и то до голяма степен Кохонес е това, дето де сме ние. Нали? То е в крайна сметка, трябва да имаш Кохонес, за да направиш нещо. Нали, Най-малкото нещо трябва да. Абе трябва да имаш okay. така смелостта да скочиш в дълбокото. Аз, аз много говоря за смелостта. Да. Много говоря, защото за мен смелостта е това просто да опиташ, дори и да имаш смелостта да, да опиташ е фундаментално и без да опиташ, ти няма как да знаеш. Точно така, е, да. Виж смелостта е много често и това, за което си говорихме, за правила и принципи. Смелостта е това ти да се опиташ да промениш нещо и да дадеш решение. Защото това означава, че ти заставаш с името си, заставаш с идеята си и заставаш с а, ангажимента ти да следваш нещото, което си предложил. Другото не е Кохонес, другото е хейт. Али? А, така че кухонес е най-малкото нещо и ние всъщност тази бира е точно за да отпразнува или по-скоро да каже на хората, имайте малко. Е тази промяна, която всички имаме нужда, дори нали, в България. Имайте малко топки да го направите това нещо. Нали? Най-малкото нещо, дори да излееш на улицата е, е толкова нали, да. Кохонес. А не да си ковиетурен. Да, не да си да война и да, такъв диванен патриот. А, така че това са нещата, които ги започнахме като пивоварна. Мишо, нали, еволата за това, че. Uh, направи цялото това mm -hmm. нещо. Аз и затова така воинствено по някой път вървя срещу всички хора, които варят в чужбина и, правят, и показват бири в България, обясняват какви страшни бизнесмени си, какви страшни брандови, разни имена се слагат, грандиозни, някои от тях такива откровенно идиотско сексуални, нали? Mm -hmm. И, нали, разчитайки на това, че тук профанщината ще каже, е, бати, тук има секс в това, дай да го вземе. Uh, и затова се дразня, защото едно е да заложиш топките си, да вземеш кредити от банки, да заложиш името си, а, да заложиш репутацията си, правейки собствени рецепти, които не винаги се харесват, защото са, ние не сме, нямаме традиции от 100 години да правиме семейство от дурчеви пивовари. Нали? Почнали сме сега да не говорим, че България не е държава, дето да има такива традиции, не сме Германия. И когато го направиш това нещо, а, някак си заложил си малко повече. Верно, че си потъп, вероятно, защото си избрал някакъв по-сложен бизнес модел. Mm. Има някакви хитреци, ето си избирали по-лесен. Но когато тия хитреци нали, се крият за това, че те всъщност са пивовари, си кажа, бе, Пич, бе не е файн това нещо. Нали, не, е, не, е, не е окей нали, да подвеждаш хората, че ти си пивовар. Ти не си пивовар, ти си търговец. Кажи, че си търговец, намерил си най-хубавата бира, сварил си я. Ети, виж каква хубава бира, тук са направили хора в чужбина. Сложили сме в хубава опаковка. Кефете се на това нещо. Но възнаш, аз съм пивовар. Mm. Mm и това, което се опитваме да направим Кохонес, и това, което се опитваме да направим е Сайм Мейзинг, е да инжектираме нормално в този бранш. Първо да кажем, вижте какво хора, хайде да ви, да ви образоваме, да ви покажем, че има български крафт пивовари, това са хората, които, които са минали през всичките трудности с държавната администрация, защото те са много, докато направиш пивовара. Това са всичките тия хора, които са си заложили името, които са си заложили някакъв път имущество, защото са взели кредит. Mm -hmm. Мишо е такъв. А, и тези хора трябва да бъдете нали, към тях да, нали, да подхождате по различен начин. Нали, не сте длъжни да ги харесвате, но трябва да ги уважавате, защото това са предприемачи. Има и други хора, които са решили, че не искат да правят тази инвестиция и че има по-умен и по-лесен начин да го направят. Част от тях върват в България, върват при нас, при тези било. Супер е, защото ти ни помагаш, ти да. помагаш на всички тези хора. Да. В повечето случаи ти идваш със собствената си рецепта. Ти правиш рецептата при нас, правиш страхотна бира. Или правиш бира, която не е толкова страхотна, но ти си друг тип бизнес, който помага на нашия, и ние те обичаме. Има и трети, обаче, колаборации. които. Да, тя са си колаборации, и хора, които също са предприемачи. Uh -huh. Третите също са предприемачи. А, и те имат трети бизнес подход, който трети бизнес подход е те вкарват нещо отвън. Вкарват го от чужбина, върват го някъде, защото там е по-ефтино. Имат един каталог, от който избират. Казват, ето тази, тази и тази бира. Вкарват тука, а, Което също е много хубаво, защото то пък създава, то вдига нивото на естетика на хората, защото ние имаме нужда от това да възпитаваме естетика в вкуса на хората. То е като виното на времето. Като кафето. И като кафето на дъбов. Значи ние имаме нужда да. В България имаме нужда да инвестираме в това да вдигаме естетиката и вкуса mm -hmm. на хората. Те са го свършили това нещо. Въпросът е, че тези хора трябва да признаят, ние не варим в България, това е чужда бира. Ние не сме пивовари. Ние сме и страшни пичове с маркетинг мислене и ние го правим това нещо. Аз съм много да, фен с това нещо. Когато да, го когато, кажа. Да, да, когато, това когато, е бизнес модела. Да, да. Но когато нали, на първите ти места а, за най-харесвани български бири, в, а, нали, там международните рейтинги са бири, които не са варени в България, това не помага на българския крафт бира пазар да се развива. Факт е, че нас ни рита по задника, да кажем, ебе, ние може да бъдем по-добри, но ние се състезаваме с едни хора, които върят бира от, от столетия. Говорим за пивоварни, в които са инвестирани милиони, а не десетки хиляди, които сме ние, защото ние сме въшки тук. А, и ти не можеш да се състезаваш с такива хора. И това пък създава едно друго усещане в пазара, как грексатият е тук, патигадната бира стича има е скъпа на българските крафтове, не стича е скъпа и е гадна. Нали? Което създава е това. Малко кофти вкус кофти в устата, който ни бута надолу. И с I'm Amazing, това, което се опитахме да направим е да разкажи за кампанията. Да. Да. И към, кампанията за... всъщност се. Виж, кампанията базира базирана първо на репликата на Кобрат Пуле в I'm Amazing, която той стоеше и се. А, така. А, се ежеше на а, Джошуа. А, което е много смешна реплика. Най-малкото, защото след това последва нещо, което. Нали, Резултата не отговаря. Раздадада, на... да, на репликата. Което обаче доведе до онзи а, а, турнадо във Фейсбук, в което напоследък всички се разделяме на две екстремни а, мнения. Нали, никога няма нещо помежду нас. Винаги има екстремни мнения. Винаги има едни хейтери, има едни. А, такива пък а, сляпи поддръжници, нали? които са пък такива едни абсолютно сляпи поддръжници, и който се опита да бъде балансиор, го хейтат и от двете страни и той просто спира да, да пише. Аз това не съм писал абсолютно нищо. Аз за това също, да. Грам, да. Не, не си отворих думата, дори за изборите също. Не исках да пиша, no. само казах, аз гласувах, гласувайте. Да. И това е подаръка, който искам за рождение, гласувайте. Аз съм по същия начин. Аз гледам да не взимам някакви мнения, защото крайните мнения просто то става една пълна лудница нали, в момента и виждаме. Нали, не знам, социална социал дилема, дали. Да, се гледал, да, но да, нали, по какъв начин се поляризира. Uh -huh. да, как е възможно с uh, Бакалова, с uh, Гришо, с uh, Гришо, с Григор да, Иванов, да. Uh, с Бербатов. С Бербатов, с Кобрат Пулев, нали, да се поляризират, Такива хубави неща, нали, отново да ни поляризират. Тоест, с психика, гордостта на България, като бие, като пада, тоест, да, психика. Което да. е безумно, да, да. А, и, и поради тази причина решихме да фанаме тази реплика и да видим как тя пък може да ни обедини под някаква форма. И да кажем, ето, I'm amazing, има и про и за, но в крайна сметка това е нещо, което се, хубаво се е случило. Нали? За, за, първ път нали, ние имаме такъв световен успех. Също нещо е с българските крафтове. Едни вика те са много гадни, и другите вика те са ебати пичовете. Хайде да видим как да ги събереме тия а, неща и да ги накараме тези хора да работят заедно. И е страхотно, че Десет пивовара си подадаха ръка. А, създадаха бира, която има общ бранд, който е Amazing, който. А, и десет и пивовара създадаха уникални бири, които хубави, лоши, каквито и да са. Те са български крафт бири, създадени от хора, които а, са предприемачи, които са пивовари, които. Горат в работата си, които това е техния живот, тяхната емоция. И това е, това е като една картина, нали? Тя е такава, каквато човека е извадил от себе си, отвътре. И това са бирите. Това е също творчеството в бирата. И тези хора всъщност се обединяват за това. Обединихме ги за това, пък да помогнем заедно да спасим баровете и заведенията, които продават тези бири, защото това пък са единствените места, на които ти можеш да отидеш да видиш хубава хуба, хуба българска крауд бира. Да си я купиш. И отиш да я купиш, да направиш да. някакво минимално усилие, да отидеш в магазина, нали, големия магазин, или да седнеш пред компютъра и си поръчаш бира, ами да си дигнеш до пето, да отидеш в магазина, да си купиш от тази бира, да помогнеш на този бар да оцелее, защото той ако не оцелее човек, Та цялата крафт култура която тези барове създават е чао. Нали? След тази пандемия, може да се кая, че всички сме а, просто с салфетките и по кръчмите, нали? с ръки, с поляти с шопска салата и салфетки. Нали? Това е проблема. А тази култура създава градска среда. Тя създава култура на, на, на интелигентни, интересни хора с интересни а, а, знания, интересни хобита, които. Uh, които се интересуват, които uh, интересуват се от нови неща, интересуват се от това какво пият, нали, какво вкарват в организма си, каква е тази храна. Uh, обичат да експериментират. Не са някакви, нали, такива uh, от тия, дето кюфтета и, uh, кюфтета и ракия и нищо по нищо не я, нали? Тук, да, Не ме занимай, да. <laughs> да не ме с глупости. Тоест, това са тия хора, които, uh, които пък всички ние нужда от тях, защото mm. това всъщност създава един нормален облик на тази държава. Сега съжалявам за нормален, по-европейски, по-съвременен yeah. по облик. И, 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 и всъщност тази кампания, това е и целта. Как да създаде отново една екосистема, в която едни хора си помагат заедно, за да намерят решение на проблема. Yeah. Не може да чакаме 60, 40, 80, 20, 12, 50. Нали тази държава, колкото помага, толкова и вреди. А, за това според мен всеки един бранш, както и в пиара, се опитвахме с всичките тия години да го направим. Всеки един бранш трябва да намери начин да си помогне. Всеки един бранш трябва да се опита да намери решение и да го предложи това решение. Или отново идваме на... Това става на доста философия. рядко в България, защото, както ти самия каза, доста често хората се влизат в две тотално крайни да. мнения и започват да се джавкат без да търсят какво... как могат да, да колаборират, как могат да, да намерят предложения или да дадат предложения, за да се реши този проблем? Ми, виж, ние твърде много търсиме заплахите и сме много предпазливи един към друг, поради ред исторически mm -hmm. причини, и твърде малко мислим за това как, каква е ползата от едно сътрудничество. С тази кампания това, което се опитахме да направим е да покажем ползите на всички, нали, в, в, в тази за друга. Mm -hmm които те имат. Да, те са конкуренти, да, те ядат пазара си, но има една много хубава ирландска поговорка, която а, аз много често а, цитирам и тя е когато прилива дойде, дига нивото за всички кораби. Тоест, тук е как да дигнем нивото, така че всички да се дигнем нагоре, а не просто едните да ги натъпчем надолу, за да можем ние да се издигнем нагоре. Нали? Това е... Много е интересно това, защото аз като започвах подкаста и трупайки нали, опита и с нещата, които правех, всеки, който ми е писал и ме е питал как да направи негов подкаст, абсолютно към всеки съм се отзовал, защото знам, че ние не сме конкуренция. Хората искат, те, те харесват различни водещи с различни енергии, различни теми и съответно, абсолютно. ако ние се развиваме заедно, цялата екосистема наистина прилива, ще дигне водата за Точно всички. Точно така и подкастите стават един много сериозен формат, който всички по някакъв начин започват да припознават, дори като като рекламна форма, което М. означава, че включително и приходите се увеличават към тази форма на. Не съм вярвал. Не, не съм вярвал, че това нещо може да се случи, а, но никога не съм тръгвал за, за, заради, да, заради да, приходите. Да, да. да. Не, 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 не. Това е правилен подход. Тръгнеш ли за да правиш пари от един бизнес, нещата стават много дега. Имам между другото, като си започнал с а, а, тази ирландска поговорка, която аз а, нали, не, съм, не съм чувал. Аз съм много голям фани на, на различни пословици. А, наскоро, точно писах една, една една апликационна форма, защото искам да се да кандидатствам за Able активатор. Супер. И апликационната форма беше ам, трябваше, исках да говоря за смелостта, защото за мен е, не ли смелостта е както си говорихме преди малко, фундаментална част от от живота на всеки човек, а пък, казвам ли пък, на всеки предприемач. И цитата или поговорката, която искам да, да, да споделя е, че Корабът не е създаден за а, спокойствието и тихата вода на, на залива. Нали? Защото той е направен, за да излезе в открито в бурно море, да се тества срещу вълните. А, така че, според мен лично, нали, всеки човек, който се излага в някаква такава по-смела среда, нали, би могъл да тества дали той е дали е развит достатъчно, за да се, за да се mm. справи. Било то в бизнеса, било то в спорта. Да. Защото тези хора, които говорихме, и Мария, и, и Григорий, и Димитър, те, те, не знам дали си чел книгата на Димитър Бербатов. Невероятна. Невероятна книга, в която а, не се говори за заведение, и за салфетки, и за чалга. Там се говореше за това, как той е сложил надлеглоци в Байер, е сложил един списък с най-големите голмайстори в българския футбол, като Христо Бонеф е на първо място. И неговата цел, още това е, той е 21 годишен отива в Леверкузен, е да го задмине този човек. И той тренира всеки ден за това. И, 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 това според мен е нещо, което хората, а, които се прибират вечер, насипват си една голяма ракия и сядат да, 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 псуват каквото нали, им се пусне по телевизията, не, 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 си дават сметка, че тези хора тренират дву-три разово а, не, mm -hmm. Така, че... Вижоор, извинявай, че ще прекъсна. Това е да. неговата катедрала, човек. е. Това е, е целта, така която ти си поставяш. В неговия случай това е индивидуален нали, спорт. Mm -hmm. в, не индивидуален не спорт, индивидуална цел. Mm -hmm. нали, в другата отново по някакъв начин индивидуално, в която ти трябва да вкараш още хора, нали, които по някакъв начин имат същата цел. Абсолютно. Добре. Пожелавам успех на I'm Amazing. Ще сложим снимките, тъй като вие Ласи. ми изп... изпратихте ме всичките бири и аз още така ми стоят вкъщи. Да... И си ги бе човек. Да, да. да ще... и не ги Такъв искам да иска да ги, да ги отворя, да, ги, да, да си ги снимам, <laughs> защото това е... Нали, това, такива каузи според мен, е, трябва да се подкрепят. Много благодаря. И много се кефе, че сте обединили толкова много хора, защото трудно е да обединиш двама души, трима души, а вие сте обединили и това са девет бири. От 9 10 вече станаха. Даже се включих още едни. Супер яко. Да. което това са 10 бири от 10 различни пивовара, които правят крафт бири в България. И заедно искате да, да минете през това. И, и аз бях в, в събитието и в Zoom, където хората казаха много-много готини неща. Аз съм огромен фен на диво пиво, защото съм пил диво пиво в примерно в моите приятели от Скапто. Да. И това е една от любимите. Сашо аз е обичам... в това, да. Той е един от първите всъщност. Имам патрон на подкаст Емо, който също вари собствено на да. Той дори си я вари в къщи. И, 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 това е супер яко. Смисъл за мен лично това наистина е пъти като със специалното кафе. И това е една специална бира, направена с висококачествени съставки, за да бъде изварена в България и не е просто една бира да, да. за масово потребление. Да, да, да. Тя е бира за, за, ценители, за ценители на бира. Да. Тук нашата цел е да, из, да, да увеличим ценителите. Да. А, тъй като а, в момента пазара е малък и всички се борим и се самоизяждаме. Тук идеята е как да направим така, че да стигнем до повече хора, които да разберат, че подобна култура има. Това е като, не, пак казвам, като виното на времето и като кафето лека по лека, това е един път, нали, който ние трябва да извървим, така че повече хора да разберат, че това нещо е хубаво, това е качествено, това е интересно, това е послание, това е изкуство, това не е индустриален продукт, нали, който просто нали, отиваш, за да пиеш и да си, извинявам се извинявам, да се изпикаеш след това. Нали. Супер. Добре. А, ако искате да разберете повече за за I Am Amazing, може да... Ще има инфо в инфото към епизода. Ще има линк към сайта, разбира се, да разгледате www.g. <laughs> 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 така е, ще има и въпреки това линк в инфото към епизода, и ще видите там, кои са крафт. А, а, пиловарните, които участват, кои са. Баровете за крафт бира, магазините за крафт бира, които може да си купите, а бирите. Ужасно много благодаря за подкрепата. Наистина е много важно. За мен е всяко нещо, което хората се обединяват, е нещо, което трябва да се поощрява и трябва да се разгласява. За, за мен лично аз вярвам в това и го живея. Знаеш, че книгите са много важна част в подкаста. Mm -hmm. Аз са в предварителния разговор, като се те... А, ти помолих да помислиш за някои книги, които би препоръчал. Тук сме сложили само някаква много малка част от книжките, които... Mm -hmm. а, ето имава. Да. А стратегията си на океан, The Inside Track, Атомните навици, да, да, да. на Тим Ферис, а, любими, две от любимите ми, най-любимите ми книги. Смощ да ти но се подаря, вече не се сети. Другия да пратя, да. С най-голямо да. удоволствие. Кажи ми кои книги би препоръчал на слушателите на подкаста, кои сте ти любими, кои сте били полезни. А, тъй, а, в зависимост от това, каква е целта ни в живота, нали, различни книги трябва да се четат. И, а, според мен обаче има няколко, които са а, базисни и които са много важни. А, едно от много важните неща, които според мен и в момента се изтезавам дъщеря ми голямата да, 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 да почна да ги чете, са трите книги на Йовануа Харари. Да. А, които по много интересен начин всъщност обясняват кои сме ние, защо сме такива, защо унищожаваме тази планета, какво следва от тук на сетне, което е според мен много важно за всеки един човек да си даде сметка. Абе, чисто от социална, психологическа, от политическа гледна точка, защо сме на това положение, в което сме в момента. много интересни книги, които според мен изключително много помагат за бизнеса, защото вътре се обяснява или ако четеш някой път, дори между редовете, но някой път и абсолютно директно в тях. Всъщност, по какъв начин ние интерактираме един с друг и нали, какво ни прави такива социални животни, каквито сме. А, нали, има някакво така, поглеждане в бъдещето, което Самият Харари, казва, нали, не, не, аз не съм а, пророк. Нали? Просто гледам какво се случва и се опитвам да дам някаква моя гледна точка. Но са много интересни и мислите за това, кое, какво предстои. Нали, не случайно има подкасти с а, Гейт, с а, Цукърбърг, Нали, Видимо, човек, който направи революция в. А, че той е историк, реално. Направи нали, да революции в тия социални теории и мисли на всички нас. Просто успя да даде някаква много интересна нова гледна точка, която всички се плеснахме по чулото и казахме, бати, верно е така. А, поне аз. Нали, има много хора, mm -hmm. които, в които влизам в спор, които обясняват колко е крайен, което е естествено мнение на всеки един от един читател. Според мен това е абсолютно задължителен автор, независимо дали се занимавате с бизнес или не. Ако се занимавате с бизнес, според мен има няколко книги, които е много важно да се прочитат. Едната беше моята настолна книга от преди 15 години казва се Маверик на Рикардо Землер, която е леко утопична книга, аз тогава, верен на моите такива страсти, да променям и да експериментирам и да пробвам някакви неща, се опитахме тогава да направим е така да видим колко нещата можем вътре да ги пише в тази книга, да ги вкараме в All Channels. Честно казвам, много се провалиха. <съща> <съща> се Ама едно към едно или адаптираните версии? Не, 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 <съща> опитахме се да адаптираме. Сега едно към едно беше <съща> нали, много сложно, защото той <съща> все пак, той човек управлява някакъв огромен бизнес. Не, опитахме се да адаптираме някакви неща. Uh, остана свободата в интерес на истината. Защото мисля, че това много повлия да се катализира тази идея, че в хората всъщност трябва да бъдат свобод. свободни и да имат uh, свободата да взимат и да дават решения. Uh, така че uh, тази книга е много интересна, такава менеджмент утопия, която. Според мен, всеки един човек, който занимава с бизнес, трябва да прочете най-малкото, за да види друга гледна точка на това, как се управлява бизнес. Най много често съм чувал тук българските бизнесмени, нали така, в сложени, леко иронично, а, български собственици на големи компании, които са изключително а, тиранични и авторитарни. Кива, авторитарни и, са, тук, говориш с мен, ще мълчиш. А, тази книга дава много интересна гледна точка и наистина ни дава възможността да да преосмислим комуникацията с хората и си дадем сметка, че когато един човек започне да се отлепи от земята, започва да губи емпатия и започва да вижда нещата по друг начин. И това може да го видим в тия кретени, които гласуваме през 4 години за тях, независимо от коя партия mm -hmm. са, нали, които идват с големите обещания и в един момент почват да стават някакви други хора, се ги сменят извънземните. Тази книга обяснява какво се случва и е хубаво да се прочете. Точно за да стим здраво на земята. Едното е свободата, другото е down to earth. Сега, има една много важна книга, която аз също бих препоръчал. Тя е тежка за четене. А, казва се а, на Флам Холц, Казва се Болките на растежа. Тя е малко като учебник писана. Професор Флам смисъл, човек е академик, правил изключително много изключително много а, такива проучвания с компании. Т.е. базирано е върху данни, не е базирано върху някакви философски мисли. Той е самия консултант. И фактически в тази книга могат да се видят, всеки може да припознае себе си в зависимост от стадия на развитие на компанията. Тоест може да видиш какво се случва на всеки един стадий, в който твоята компания се развива с всичките идиотии, които се случват и ти си мислиш, че си сам в вселената с проблемите си. Всъщност там виждаш, че хиляди хора имат едни и същи проблеми, предизвикани от едни и същи действия, които никой от нас не може да предотврати, дори да прочете книгата, а, които следват едни решения, които ти някой път интуитивно взимаш, някой път взимаш с помощта на консултанти, някой път четене на книги, след което идват нови проблеми и всеки един стадий на развитие на компания всъщност е толкова добре разписан, че в един момент ти четеш и се успокояваш, че не си сам на този свят че всички е, е, си удрят е, това с тухлите, че всички ги боли, че след това идва момента на пауза, в който ти отново си щастлив и усмихнат, след което пак се блъскаш с двете тухли. И нещата това е, това е, това е живота на предприемача. Изключително хубава книга, болки на растежа се казва. Само мога да мисля и за други книги, но мисля, yeah. че тия, е, нали, първите три плюс следващите две, все едно хубаво начало за. О, да, О, да. Благодаря ти. А, мисля, че Болки на растежа не е препоръчено до сега. Маверик, може би един път. Имам списък с всички да. книги. За хората, които не знаят, че има списък с абсолютно всички книги от всички подкасти, може да отидете, да отидете на сайта и в урвата да напишете Register, т.е. на superhumanpodcast.net, на кона Register е регистрът на подкаста. Да. Е. всички гости, всички цитати, всички епизоди, всички книги. Good препоръчва ли се? Да, Пърпавам, че се препоръчва, да. От тя, тя е една от настолните. За... И тя е хубава книга. Супер. Много яко. Искам да те върна провалите. Да. Е, е, а, бълзко, ти бълзко. вече изкара... А, аз, а, моят ментор и е човек, на който се възхищавам, Христо Нечев. Той каза, че има няколко компании, които... А, нали, Gracious, е продал и е изпечелил и такива, които Gracious са се провалили, такива грациозно са се провалили. Да. тук ти, първи урок на, на тези провали, който сподели вече а, и всъщност той се превърна един в, в един от уроците, защо Кохонес така успява като а, предприемарска инициатива, е именно енергията, която човек влага. Отдаване. Да. да направо си отдаване. Енергия и отдаване. Това директно отива към фокуса, преди малко ще ти кажа за фокуса, но, но ми звучи като ако нямаш а, енергията, която може да отдадеш на този нов бизнес, по-добре не го започвай. Това е моят съвет. Или намери някой, който може да отдаде енергията, както Мишо Ба... е. А, Мишо е със собственик. И... Именно, намери И... със собственик. Да, може би намери със собственик. Да, да може би това е. Въпросът е, че а, особено в стартап фаза, ако ти просто си някакъв нали, инвеститор и човек, който се усмихва отстрани, гледайки нали, как нещата се случват, този другия със собствен в един момент може да зададе въпроса, ти типа за какво си ми, нали? което също не е много файн. И това е логичен въпрос. Нали? Нормално е в един момент човека, който а, стои между двете тухли, Мусто и между двете тухли, нали, си взе въпроса, е, пич, нали? Заслужава ли си? Заслужава ли си, да. Нали. Аз взимам тук един процент, път то там седи, гледам го на Малдивите, нещо пуска снимки. Нали. Mm. Така че а, бизнеса, нали, освен ако не, не е тръгнал такъв бизнес модел, нали, който е с идеята, че ще бъде продаден, в който си намерил някакви ангели, инвеститори mm. и тогава си съзнанието, нали, че в крайна сметка пък ти без техните пари не можеш да се оправиш. Но когато трябва да, да правиш фемили нали, или приятелски бизнес, това е highway to hell. Нали? Това е най-бързия начин да развалите отношенията си. Да правиш бизнес с приятели или семейство. Да. Тук в нашия случай с Кохонес, съм и аз лично влагам изключително много време, аз не, не, не бях правил оперативни кампании от 15 години. В момента Amazing, Мейзинг, аз се занимавам на 100% с нея, нали, което ми се случва за първи път. Нали, отделно а, помагам адски много и за комуникационната част, това е нали, моята пък част от енергията, която в момента бих могъл да си позволя да, да вложа в, а, в този бизнес. Има ли разлика спрямо ти, нали? оперативни дейности, когато си започвал учене, си си ги движи от тези неща и, и сега, когато реално го движиш за друг твой бизнес проект? Ами, виж, пеперудите в стомаха са същите. Много е готино. Пеперудите в стомаха са същите и другото е, че сега се опитвам, нали по някакъв начин да използвам опит, който от години съм трупал, за да не повтаряме тия грешки. Пак ги правим, нали? Ама поне така съзнателно ги правим. А, нали, хаоса, първоначалния хаос в създаването на една компания, който е неизбежен, се случва и тук. Нали, Хаосът е гигантичен. А, опитваме се да го окрутим, ама той си е, как да кажа, той си е вреда на нещата. А, иначе, м абепеперудите са човек. Това е най-хубавото mm -hmm. нещо на стартирането на бизнес, че когато имаш емоцията към него, нещата стават много хубави. Имаш ли конкретни уроци, които би споделил от това пейнтбол игрище в Бога в град, което е така неуспешен опит а, за бизнеса и другото из туристическата агенция? Нещо, което. Да имаше да и още човек. Той да, е, да. имаше много неща през... Добре, кога спре да опитваш да създаваш uh, нови бизнеси, които никога се не са свързани Е, както виждаш, никога продължавам. продължавам да си блъскам главата, което е, нали, тая. А, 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 твърдоглавия, това нали, което си казваме, бе. не беше успея, малко му стара, нали? Аз ли да не мога. Аз ли да не мога да продължавам. Явно нали, тази девиация има все още. Ами виж, значи, <сък> с пейнбол игрището, а, отново, де, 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 това отдаване на идеята, когато не можеш да отдадеш време и енергия, а, нещата не се случват. Когато делегираш на човек, който, а, който няма интереса и който няма а, предприемаческото съзнание, то не става. И нещо много важно има сега се среща. Човек няма ли го страха в правенето на бизнес? Защото а, страха е другото лице на смелостта или не другото лице. Те са много свързани. Mm -hmm. Нямаш ли страх, когато започнеш да правиш бизнес, значи нещо не е наред. Ако всичко ти е наред и тебе не те е страх, а, това означава, че този бизнес, м шанса му да оцелее не е много голям. Не те ли пари отзад? Не те ли гури? Не, не се ли будиш нощно време а, с страх, какво ще стане утре, дали нещата няма да се провалят, какво ще случи с семейството ти, какво ще стане с доходите ти. Няма ли го това нещо, според мен шанса да се провали е много голям. Според мен голяма част от стартапите се провалят заради това. Когато ти получиш пари на готово от едни глупави чичковци, какъвто съм един от тях съм и аз, които са инвестирали в някакъв стартап, защото имам такива случаи, Даже не, не, не искам да говоря за тях. Кой е такъв известен български стартап, не. в който събират пари от едни тапаци като нас, и инвестираме едни пари и тези пичове изхарчват всичките пари за заплати, за ходене по конкурси, които печелят абсолютно всички стартап конкурси, където се появят, защото идеята е готина, пичовете са харизматични и говорят някакви врели, някакви пели на сцената, всички мръкопляскат. Ако ти го нямаш, то страх, човече, защото харчиш чужди пари, аз не виждам как можеш да се справиш това означава, че ти просто имаш комфорт утре да кажеш, това не става И количката се удари и да тръгне в друга посока. И това се случва. Това, заради което не се случи пейнтбол uh, игрището, е това, че аз имах моят бизнес. И за мен това не беше важно. Но и това беше някакъв прочет, такъв, който се е случил отстрани. Хоби. Хоби. Хоб... Да, скъп хоби бизнес. Беше много готино, защото беше хайп. Викаме, бати, колко път толкова да е инвестицията, накупихме неща, взехме някакво игрище, Ходих се ни багери там, да си играя, а, нали, да си ни чичковци други да правиме разни окопи и, и Нали, Беше много забавно, след това обаче го дадах да го движи друг човек, който беше на заплата и на процент. Естествено, какво му пука на него. В същия момент аз не мога, защото той беше и град. Трябваше да пътува между двата града. Туристическата агенция беше просто сайт проект, който ние се опитахме да развием, но отново беше all channels, нали, който винаги е бил на първо място. В момента Кохоне се развива супер добре, защото това пари на дупето на брат ми. Това е неговия бизнес, mm. това са неговите кредити, това е неговата съдба в момента. Аз му помагам, но ако, разви, ако зависи от мен, най-вероятно ще бъде провален бизнес. Така че. А... Ако си търсите съдружник да направите бизнес, намерете някой, който да, който да го пари. Нали? Mm -hmm. Тук Стив Джобс има една много важна реплика. Нали? Stay hungry. Uh, stay hungry, uh, страхувайте се, моята нали, добавка тук. Просто няма ли страх от правенето на бизнес? И затова тук си искат и кухонес. Нали? И затова mm -hmm. тук си иска и малко смелост. Защото ако няма страх, ти нямаш нужда от смелост аз нямах нужда от смелост, когато правих пейнбол игрища. Това бяха просто някакви излишни пари, явно, които съм имал в този момент, които съм ги фърлил в това, дали с тях или без тях, нали, живота е продължил напред. Но когато фърлиш парите, нали, инвестираш ни пари в бизнес, от който ти се храниш, е тогава вече има нужда от кохонес. Да. Интересно, аз понеже тук напоследък много се кефя на Елизабет Гилбърт на книгата Магията да твориш, авторката на ли се обичай. А тя има една така взето, Тя си споделила мислите на тема креативен живот. Писане. Не само писане, писане, да. всякакъв тип творчество. И тя прави разлика между смелост и безразсъдство. Нали, тук няма. Тук... Да. Тук много, много интересно го описа, защото смелост и безразсъдство са различни неща. Да, да, абсолютно. А, и смелостта не значи, че няма страх. Страхът е нали, това, което те... Пари и ти казва, бе, ако това не се получи, ти ще останеш няко, без пари, без, без работа, без, да. без доходи, без храна, а, аз лично се стремя, колкото е възможно да си построявам такива safety сефтинец. Мрежи за безопасност да. такива, под, в цирк, където ги слагат отдолу. Да, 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 да. За да знам, окей, okay, кое най Знаеш ли, много често разсъждавам на тази тема. Напоследък не съм, но преди около година и половина бяхме на море с едни от най-близките ни приятели. И пътуваме там, вече почти стигаме до тази, си спомням точно къде се намирахме и си говорим с му приятел и той каза, Бе, Гошка, не те ли е страх? Не, утре този подкаст може да го няма. И аз му казах, да, всъщност, това не зависи от мен. Мисля, подкаст наистина може да го няма, утре да няма интернет, да няма подкаст, да, да няма платформи, да всичко може да се случи, да. Инфлуенсерите да ни вземат бизнеса на всички. Всякакви. <laughs> Uh, да, или, или 8-те джуджета. А, uh, и всъщност... Тие не се интересуват от нас. Ние сме твърде такива. Малки. Много се работи при нас. <сък> и си казах, виж, аз съм интервюирал 150 човека. Тези 150 човека, ако на всеки един от тях изпратя един имейл, им кажа здравей, така и така, подкаста вече го няма, не съществува, а, имам нужда от работа, има ли нещо, което спрямо Понеже ние като си говорим сега два часа с теб, ти придобиваш представа за това кой съм аз. Да, като да човек. абсолютно, да. И този човек, който а, стои срещу мен, горе-долу разбира и вижда аз за колко време съм се борил, за какво. Колко име е още получив в отговор с предложение, според теб? Айде, 10% да получа. Е, може би повече ще получа. Айде да приемем, че са 10. Да, от 150 да. това са 10. В момента сме на 250 разговора. Това са 25 предложения. Айде да кажем, че примерно половината от тях ме удовлетворяват като условия. Това са 12 предложения. Кога е последният път, който си имал... как математически си го решил проблема. Кол колко, кога е последният път, който си имал 12 предложения за работа наведнъж? 12 да, п... да, И да. то от хора, които ти се възхищаваш, си ги поканил в... А, за да разкажеш тяхната свършчуваща история. И това някак си ме успокоява. Това не е още, което може да се случи. Просто да изпратя един имейл на тия 250 души. Да каже, хора, аз имам нужда от работа, защото... Е, ти си да. за... Да. И така, и всъщност това ме, това ме успокоява. Това, това ме, не, не, аз не правя неща, които някой ме е карал да правя. Да, Подкаста да. правя изцяло по моя начин. Ако трябваше да слушам хората, които казваха, а, това никой няма да го слуша, ти нямаш видео, никой няма да го гледа, това е много дълго и така нататък, нямаше да имам 250 епизода. Аз се замислих какво е Аз мога да направя след това един подкаст, ако ни се провали оочено всичко, и мога да направим подкаст, който да бъде моите провали, например. Ети го. <laughs> Ама, точно това казва Елизабет Гилбърт. Хората си мислят, че трябва да пишеш или да говориш да, за някакви конкретни муководин. неща. Да, да. А ти всъщност трябва да споделяш. Точно ти така. просто споделяш нещата, през които си минал, които са ти случили, мислите, които си имал. А защото сутринта, като се събудих в 7 часа и ме заболяха пръвците, защото вчера съм бягал на 5-километровото бягане в Южния парк на нашите приятели от 5 КМРН. А, си казах ох, пак, нали, не, си, не си направиха масаж на пръстите и така нататък. И сега тук цял ден ще ближа рани ще ходя като робот, Но ето това са като не си си дал сметка за нещата, да. които ти случват. Супер, добре, а говорихме за книгите, говорихме си за, за ценностите. А, говорихме си за, за преподаването, споменахме за Аем Am amazing. По темата с диструптинга е нещо, което ти използва. Mm -hmm. Ние на български, как бихме го, как бихме го превели имаме ли българска дума за това според мен. Disruption. Uh, то е буквално е смущение, но смисълът е такава такава дума нямаме в българския език, просто защото ние да. малко обичаме така по Да, без да генерализира, но да, идеята е че правиш неща, които са не, непознати, иновативни, да, uh, търсиш нови решения. Например, uh, нали disruption или Промяна изобщо на, на пазара е, когато се повиха мобилните телефони, и домашните телефони умряха. Да. Аз не, не знам дали някой има домашен. аз не, не знам дали познавам човек, който има домашни телефон. Странно майка ми баща ми. Само офисит. офисит. Сам в офисите. Само в офисите има. Место, където срещам, да, че има да, такива. И ние, ама не знам дали са звънели скоро. Да. Та, да, всъщност, ето това е един такъв бизнес. Социалните мрежи и това, което си говорихме с Христо Василев също, беше, че никой в началото не казваше, че във Фейсбук ще бъдат 50% от рекламните бюджети но реалността е различна. <laughs> а никой не казваше, че Google а, реално ще бъде толкова мощна платформа, колкото е. Всички си мислят, че това ще е Yahoo. аз като човек, който. Или, е... че Amazon ще вземе бизнеса на всички ритейлери. Да. А, да. Да, да да. Не, всички има постепенно да. Лека по лека. Да, лека, по лека, да. А, и, и, така, и, и, че всъщност България ще има толкова големи нали, компании като eBay, кой би, кой би си предположил, преди, дори преди 10 години, че в България хората ще пазаруват толкова да. много онлайн. А, но ето, реалността е такава. Това са бизнеси, които са дизръптари. Ето уча се е дизръптар на образованието в училище. Mm. А, и, и, и това всичко идва от а, сестрата на Дарин, която има нужда от помощ с уроките. Mm и нейната не, не, му оба към него и после няколко имейла от, не, негови от нейни съученици, Много си глупав бе, защо не качи този урок как те обеща, сега имам двойка на контролно по физика. <сък> <сък> и нали, тук малко префразирам, но това да. беше, че някой се беше провалил заради това, че той е не е успял, докато да. ходи в някакъв супер такъв университет да, да, учи да се развива, някой му, му мрънка за това, че не е качил поредното видео. Та, този подход, този креативен начин за мислене извън кутийката, на намиране на нови решения, как се, как се развива в един човек, как се развива в един бизнесмен, да. да не си, окей, това се прави така, така, и така ще го правя точно така, така, и така, ами да търсиш нови, нови похвати и нови решения. Наши тук още една книга ще препоръчам, която се казва Нацията предприемач. Има голяма звезда на Давид на корицата. На Авторите не се сещам, двама бяха, не се сещам как се казват. Вътре има едно много интересно нещо, което, а, много интересни факти а, и фактите са всъщност, че Израел е на първо място по патенти в света, значи или преди щатите, или на първо, или на второ място. Това е една държава, която е на, по патенти, не е на отгола населението, yeah. по патенти, Израел, не е случайно част от развойните центрове на всичките тия споменати компании, и Google, и Amazon, и Intel са всъщност там, а а не са в България, където има кол-център. Разликата е съществена. С цялото ми уважение към хората, които правят сърхотен бизнес в България, но М -м. те са единици, за съжаление. Израел е с големината на България. А, там има едно много интересно нещо, което те казват, че всъщност има една дума, много известна реплика такава. Шутспех се казва. Шутспех е обяснение за това, когато ти... А, опонираш на авторитетите. Що успех е, когато ти си такъв, ние му казваме, може би отебаване в България. Mm. Само, че в добрия смисъл. В който ти. Някой ти казва нещо, макар, абе. Това да, така ли Абе, това така ли е? Защо ми го казва това нещо? Дали пък няма нещо по-добро от него? А, и тук някъде идва дизрапцията. То не е да направиш някаква генерална промяна в нещо, да измислиш. А нещо, дето не е съществувало до този момент. То е да промениш телефона, да го направиш мобилен. Нали, много малко са хората, които просто са събудили един ден и са измислили лъка и стрелите. Нали, По-възможно е някой от копието да, нали, да е направил лък и стрели. А, тоест тук шут спех означава, когато видиш дадено нещо да кажеш, това дали не може да бъде променено? Това не е даденост. Това е това, което в ол ние наричаме принципи. Абе, нали? тия принципи дали са достатъчно добри? И това е шут спеха, който ние се опитваме да възпитаваме. Абе, това ли е най-доброто нещо, което ние правим? Дали не може да го направим по-добро? Въпросът е, че за това нещо, нали, освен свободата, човек трябва отново да има смелостта да го направи. Да има топките да, да го случи това нещо. И да, и да може да го отстоява обаче. И това е отново пък метафората с количката. Нали, когато се удари в стената, не да отръгне в другата стена, ами да продължи да търси дясното, твоето дясно mm -hmm. на то от лабиринта. Дясно, дясно, докато намери дупка в тази стена и продължи в тази посока, а не тръгне в нова посока. Така че а, това е според мен е важно за дизръпцията, че трябва да бъдеш буден, че трябва да не, да не вярваш в а, статуквото, да се опитваш да променяш статуквото, но да имаш сила да mm -hmm. удържиш, защото статуквото е силно. Нали, статуквото е нещо, което то си се пази. Там има хиляди причини, защо статуквото е статукво. Нали, то си има всичките си аргументи, трупани с години. И ти трябва да намериш новите аргументи. И трябва да намериш някакви нали, хора, които да ти повярват. Нали, да повярват, че слънцето не изгрява от а ми изгрява от запад. Което също е много кофти, между другото. Сега се сещам, защото имаше пък на, на Харари, имаше такава нали, теория, че всъщност всички, религии, всички движения в света се създават от а, хора, които казват, че Слънцето изгрява от Запад, а не които изгрява от изток. което е дизръпцията. Когато казваш, че Слънцето изгрява от изток. това е очевидната истина и хората ти казват, и добре, и какво? Когато обаче казваш, че Слънцето изгрява от Запад, ни първо се присъединяват към тебе такива по-шашавите и след един момент всички почват да викат, да, то май верно изгрява от Запад. Нали, като се замислим и за тая история с коронавируса, нещо такова се случва и в момента. Но като царя го. Еми, да, ма в кое смисъл. Супер. Тук имаме една игра специално на един от патроните на подкаста, Весто Купанова, каза се Kiss the Frog Now. Тя е за тимбилдинги и всъщност за опознаване добре, на хората добре. помежду си. тук имаме едни карти с personal questions, които са на английски. Аз ще помоля да си стегляш една произволна карта добре. и съответно да, да кажеш каква е, какъв е въпросът, да ни го прочетеш и после да ни го преведеш и да му отговориш. Добре. Сашо? От, Сакай една ли? Имам две. Добре. <laughs> okay. If you could spend a day as the opposite gender, what would be the first thing that you would do? Uh, смея се, защото в момента правим интервюта с I'm amazing, които са точно е такива въпроси, които задаваме на собствениците на бармани. просто ги вадим по същия начин. Mm -hmm. И те са също толкова, нали, ridiculous, uh, странни като този тук. Така, ако имаш ден, който да прекараш като, uh, т.е. да бъдеш от uh, другия пол, какво ще бъде първото нещо, което ще направиш. <съкъв> Аз имам две дъщери. Я да видиш, това е много интересен въпрос. Сега съм в ролята на тези бармани и неми собственици на барове, които и те се пържиха. Сега, сега разбирам ме? какво, разбирам е, има. Да. Сега разбирам. Минаваш и какво? А, това първото нещо. Най-вероятно ще застане пред огледалото, за да се вида гол. Е, първото нещо, да, което е много нали? Но не, някакси нали, на този целият визионерски разговор аз със, едва ли... Аз съм сигурен, че и жените, които биха стегли тази карта, биха отговорили по същия начин. <съща> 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 Виж, аз съм такъв а, ревърс сексист. Аз дълбоко вярвам, че жените имат а, изключително по-добри качества от мъжете. Не знам как точно, ако съм жена, ще мога нали, да го докажа това нещо, но дълбоко вярвам, че а, жените имат изключително силни качества, много по-силни, отколкото мъжете. Просто в този свят на мачизъм и физическа сила нали, сме ги довели до това, че а, нали, по някакъв начин трябва да... т.е. да ги емпауърнем, да, да покажат своята сила. А, и така, и да ти кажа, не знам, освен че първо ще се видя гол. Mm. А... Е гати. И не, мисля, че това е беше мой отговор. А, по някакъв начин, наистина, а... ние ни, понеже купуваме на двете ми дъщери, сме им взели тези книги, а, Жени бунтарки, които също mm. мога да си ги запишеш в, <laughs> в... в... в рекламените, естествено, всяка сяка вечер ги чета на, на малката сега okay, в момента. Добър. А преди ги четяхме голямата, а, в тях всъщност се говори точно за нали, всичките тези жени, които са направили изключително а, големи промени в обществото. Имали са топките да направят а, някакви наистина много важни неща, а, които събрани на едно място, също си даваш, даваш си сметка нали, колко много е повлияно обществото ни, всъщност, от дамите. Нали, живейки в един а, мъжки свят на големи космати мъже, нали, които по някакъв начин се опитват да. Да, може би това ще е нещо, което ще се опитам да направя, Ще се опитам да докажа, че а, макар и жена имам топки да променям обществото, но това mm. няма да е първото нещо, защото mm. първото ще да се вида гол. Mm. Супер! <laughs> Благодаря ти а, добре. А... Тук ми дойде на ум един въпрос, който отдавна не съм задавал. Ако можеш да кажеш, че, има няква, че имаш някаква свръхсила, каква би била тя? Ако имам някаква свръхсила, каква да. би била? В смисъл, какво мислиш, че е твоят... коя мислиш, че е твоята свръхсила, може би е по-конкретният въпрос? Ами, ако имам свръхсила, бих премахнал социалните медии. А, а твоята е, свръхсила, каква е? Премахвач на социални медии. Моята, така, моята свръхсила в момента или по, по принцип това бих искал да бъда. Не, каква е? Каква, каква е? Мислиш, че Кое а, е това е твоето свръхумение, което... Ами, моята свръхсила според мен е, че... А, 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 че не се отказвам. Това е... А, може би и над е думата. Това е моята свръхсила. Не се отказваш сила. от какво? Ми, като почна нещо, много трудно мога да се откажа от него. Я провалите. Uh, Виж провалите са просто жизнен опит, така, тук е време за втори вид или може би трети, не знам кой стана, за двама пичове, които стояли пред едно казино, uh, един е чисто гол, другия е погащи и този чисто гол е казал пич, вика, затова те уважам, че знаеш кога да спреш. Uh, та... Нали, живота продължава, провала е много хубав жизнен опит, нали, аз съм се, преди да се проваля не съм направил някакви опити, взел съм си пулката, които съм ги инжектирал в основния бизнес и както виждаш в момента се е нали, рожба на моите провали и на това, че реално аз не мога да се справя сам с един нов стартап, ако продължавам да движа един бизнес, нали, който е естаблиш вече и който си иска своето, и иска своето внимание. А, поради което моето решение е това. Нали? Моят брат, който се справя брилянтно с задачата да го развива. Така че, нали, аз съм инвеститор, занимавам се с нали, комуникационната дейност, но той човек, който реално стои за това нещо. Той е лицето, той е да Майнда там. Mm -hmm. Аз не разбирам от бира и почти не пиех бира до този момент. А, та това е... Ината е много важно нещо, според мен. Ината, е, ината означава и смелост до голяма степен, означава да преодолееш страха си. Ината означава да, като застанеш на една скала и погледнеш надолу и ти се завие свят, пък да скочиш, нали? Или, е така да кажеш, аз ли пък не мога да скоча сега тук? Така че, според мен, това е нещо, дет ме движи напред, но малко е такова. Някой път е изморително за хората около мен, а защо? Това е въпрос, за който не се бях сетил, ако имаш една свръхсила, би а каква би била тя и ти отговори да премахна социалните а... Медиа, Медиа. медии? Защо? Защото човек това създава жестоко разделение и създава всички тия бабали, в които живеем. Единственият ми коментар онзи днес след изборите беше, че ако погледна в, а, нали, в а, собствения си фейсбук, ще видя, че 90% печели Демократична България. Фактически няма такъв народ. Нали? А, ние живеем в много разделено общество, което консумира много бързо и много повърхностно информация, която социалните медии дават. Освен това, консумираме изключително добре прецизирана информация за нас, което ни прави тесногради, фанатици и вярващи в извънземни дракони. И всеки един от нас вярва в някакви отделни неща. И в един момент ние сме едно общество от едни бабали, които а, много трудно може да се съберем и да комуникираме заедно, което на макроекономическо и политическо ниво е много опасно. Това дали аз си говоря с приятелите ми от Хаджи Димитър, откъдето съм роден, а, няма никакво значение. Проблемът е, че когато обществото се фрагментира, се създава изключително много напрежение, което не се катализира в посока развитие, ми се катализира в посока безумни спорове, дали Мария Бакалова е гениална или Кобрат Полев е велик. И това е сериозен проблем. Mm -hmm. Знам, че е невъзможно. Mm -hmm. а, знам, че е утопично. Знам, че а, социалните медии си имат техните страхотни. Да. Това ще е следващия въпрос. И, че... и позитиви. Е, не, естествено, че има позитиви. Нали. Имаш, аз имам 3000 приятели, от които не познавам две трети. Нали. Това е страхотен позитив. А... <рък> <рък> не, виждам се, да, виждам някакви хора, виждам някакви, нали, които правят някакви неща, ход по малдивите, нагоре-надолу. Нали, има, има, има позитиви. Срещаш се с приятели, които не си виждал от 103 години, нали, които си загубил с времето. В един момент ги намираш, виждаш какво правят. Нали, има и е тази социалност. Въпросът какво носи тя в края на деня? Нали, освен, че а, приятелите ми в щатите, които не съм виждал от 20 години, нали, знам, че имат три деца, а, другия работи, не знам си къде, не носи някакъв друг грандиозен. Yeah. Аби има позитиви. В няма какво са тук да хейта. Има позитиви. Има си позитивите, но има и огромния негатив. Да. Виж, например, как Туитър е платформа, в която новините мисля, че: Не си спомням, коя беше конкретната новина за нещо, което се беше случило, но първият твит беше принуд 13 секунди след като това нещо се беше случило. Да. Виж, Жор, това е факт, че нещата стават много динамични. Динамиката обаче има някаква граница. Ние не можем да живеем толкова динамично. Едно време, когато ходихме на срещи, закъснявахме с 15-20 минути и е и беше нормално. Нали, никой не може да ти В момента, на първата една минута, в която не се появи телефона, звъни и казва, а бе, какво стана? Нали, аз не, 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 не. Тука ли си? Къде си? И днес с тебе го имахме този тют същия. Нали? А, така че... А... Това да се забърза ежедневието ни, ние да сме изключително обременени от информация, която няма никакво значение, е огромна. Нали, ние в момента консумираме съдържание от хора, които не са никакви авторитети, но те са се самосъздали като такива. Нали, те ти дават една информация, която аз виждам, нали, дъщеря ми в момента, по-голямата, която тя консумира онлайн информация като първа инстанция. Нали, там няма тази критичност, която ние. Благодарение на тежкия ни опит с всякакви мошенници през годините сме развили. Те филтри, те деца ги нямат <у Liberty Overwatch> още, ние трябва да ги развиваме в тях. и Това е също въпрос на образование и на възпитание. А, защото момента в който истината бъде приватизирана, което се случва в момента, а, нали, аз съм антитръмпист, мозъка на костите си, кому, но ти не можеш да решиш кое е истина и кое не е истина, нали, просто защото си част на мрежа и да кажеш ми, то няма да говори повече и да кажеш ми тия да говорят срещу вакцините, ще им спреме доста пута, ще кажат ми тия да ядат домати. Всъщност не трябва да ядат домати, няма също да се изказват публично. И тия дето вярват, че а, нали, слънцето изгрява от изток, ще кажа ми то, всъщност от днеска вече изгрява от запад. И тогава какво правим, човек? Видя ли коя е книгата за теб? Не, коя? Погледни. Ага, 84-та. Да. И ти, 84-та е това може би с Хъксли, с прекрасния нов свят, нали, някаква комбинация, нали, защото не е толкова хардкор като тук. Нали, тук все още сме в хуманната версия. Нали, в която... но тази книга е написана 25-та година. Да, 25-та, но да, шансът да се втвърди, като гледаме нали, как, с... как, демокрацията започва да изчезва, защото това е други ми проекти, Innovation in Politics, където пък mm -hmm. се занимаваме с това да намираме нормални политически практики. Просто в цяла Европа нивото на демокрация спада благодарение на COVID. И това бяха последните изследвания. Просто насякъде се вижда как нивото на демокрация, нивото на свобода на хората абсолютно натиснато надолу. И ние всички сме доброволни участници в този филм. Mm. Добре. Стана тежко. Виж какви хубави неща си говорим. Да, и тук... Жени, и тук, на политика. Да, тук си хванах нещо много интересно, което каза още веднъж малко по-рано за този а, баяс на чист български предразсъдък, да кажем, или Вярване в авторитета, mm -hmm. който оказа, че всъщност създава едно вярване в авторитета, което хората не подлагат на съмнение. Тоест, този да. човек е дошъл, той ми го е казал. На, на български мисля, че нямаме буквален превод, но на английски е Authority Bias. Да. Нали? да. Един авторитет, който идва и казва нещо, и ние сляпо му вярваме. Да. Както са доста хора у нас, нали? Просто. Този авторитет каза нещо. А И сега го каза пак, да. а, използва същата препратка. Как според теб можем да контролираме, излизайки от страни на това, което ти вече каза, защо този човек ми го казва това, какво го кара да има, ли, дали, дали има някакви други намерения спрямо това, mm -hmm. което ми каза, но има ли други начини, по които ние можем да, да го контролираме това нещо? В смисъл да не се привързваме към авторитети, които идват и ни говорят неща, в които ние слепо вярваме. Според мен образованието и възпитанието са двете неща, които трябва да работят в тая посока. Образованието трябва да даде свободата на а, тия деца да мислят и да, и да оползват, да а, предизвикват авторитетите и теориите. Когато образованието с години наред е било а, euh, наративно, т.е. някой ти блъска в главата. Това е така, защото аз казах. Да, аз казах, така е написано, аз, съм, нали, аз, така съм и кандидатствал. Ето тук, че тия литература. 15, mm. да, по литература, тия 15 анализатора, тук, където се разсъждавали, що така е казал Вапцаров, и сега трябва да го цитираш. Сори, пич. Mm. А и в този точно момент а, нали, образованието започва да усъкътява. Нали, тя, м то не създава хора, които мислят, ами хора, които повтарят. А, тъй като образованието пък то е нали, такава институция, която винаги е създава унификация в едно общество, ние не можем да има някакви огромни очаквания към него. Затова обаче идва възпитанието, идват хора, които дизръпват по някакъв начин, идва оня шуцпех нали, еврейски, който ние трябва по някакъв начин да го развиваме в хората. Моят проблем е, че социалните медии не създават успех. Те създават унифицирано профанизиране на, на хората. Нали, това да сменяш на TikTok с палеца си води единствено до развитие на палеца, нали, но не и на мозък. И а, блъскането нали, 12 часа скрин-тайм с смешни клипчета нали, не води до това един, един човек да се развива и да създава в себе си чувство на на глад и на желание да се променя. А, и тук според мен е много важно ние като родители да създаваме в децата си именно това недоволство към това, което се случва, за да могат те да променят. Ако няма недоволство, т.е. ако има нали, една презадоволеност от това, с което децата живеят, което е големият проблем на хората с средства в интерес на истината, а, то води до това, тия деца да губят желание към живота и желание към това да променят. Те, те живеят в едно статупо, нямат нужда да го променят, нямат нужда да го мислят. Когато човек обаче е гладен и се опитва да променя нещата, а, нали, тогава той всъщност а, м намира сили в себе си, а, намира сили да опонира на авторитетите намира си ли да каже, бе, вие сте май настинали, това са пълни глупости от на баба и от времето. Дай да видим какво да направим сега да го променим това нещо. И това според мен е много важно нещо и то е в наши ръце. Всъщност даже не е в образованието. Супер. Благодаря ти. И последният въпрос за епизода е как според теб също можем да направим България едно по-щастливо място? Ами можем да го направим като се усмихваме повече и виждаме повече възможности в проблемите. А докато продължаваме да анализираме а, съдбата си, а, реферирайки към турско робство, а, комунизъм а, и там не знам, някакви други шторотии, нали? това нещо много трудно ще се случи. Когато скъсаме с историята си, според мен, а, и престанем да се блъскаме в гърдите с байраци и а, хайдути, ами почваме да мислиме на последва напред и как надграждаме хайдутското ни минало и тежкото ни турско робство и какво можем да променим в бъдещето си, какво можем да променим в бъдещето на децата си, какво можем да променим в тази държава. И започваме да виждаме възможностите. Почваме да виждаме възможностите в това как колаборацията между всички нас може да доведе до това ние да създаваме неща в бъдеще, тогава според мен нещата ще се получат и ще стане много лесно и много... Много по-хубаво това, което в момента нали, се опитваме да променим. Супер. Много ти благодаря, че беше гост и ясни, в Сръх и Човека днес. А благодаря и на нашите слушатели и зрители, ако ни гледате в YouTube. Моля ви, абонирайте се към подкаста, ако все още не сте го направили, в любимата ви платформа за слушане или в YouTube. Това беше всичко от мен и днешния епизод на Свърхчовекът, който ви разказва истории, които вдъхновяват. На гост им беше Александър Дурчев, изпълнителен а... директор и основател на OCNS Communications и още толкова много други неща. А това беше всичко от нас за този вторник. Знаете, подкаста идва всеки вторник в любимата ви платформа за слушане. Това беше всичко от нас и до скоро. Чао!